Господи, събрани сме в Твоето свято име, слава да бъде името Ти. Благодарим Ти, че имаме тая възможност. Благодарим Ти, че си ни дал достъп до престола на благодата, да идваме, да принасяме нашите благодарения, нашите нужди и проблеми, да ги представяме пред Теб, чрез името и Твоето име и Твоето достоинство, Господи Исусе Христе, Отче святи и праведни, погледни милостиво на Това малко стадо. Помилвай ни, благословени, развържени, ония, които имат нужда от изцерени, изцерени. Слава да бъде на името Ти, Господи, брани стадото си, брани църквата си. Господи, Ти знаеш, че има и противници, които идват тук да пречат. Ние Те молиме такива хора, окултисти, сатанисти, да бъдат разпръснати. Намерим друга работа, да не пречат на служението ни. Молиме Те също и нас ни пази да не се отклоняваме нито налево, нито надясно. Ти си ни предупредил, че последно време ще дойдат много лъжеучители и лъжепророци. И ние трябва да бъдем бодни и трезвени, но за да бъдем бодни и трезвени, трябва да пребъдваме в молитва. И затова ние сега Те молиме, Господи, разкривай всяка измама и лъжа, която се опитва да се промъкне в Твоята църква. Разкривай всеки лъжеучител, лъжепророк, окултист, сатанист. Разкривай ги, Господи, за да се покаят и да спасат душите си, защото мнозина са измамени, заблудени и мислят, че вършат Божията воля, а проповядват други учения. Ние Те молиме тези човеци да бъдат изобличени. Господи, благослови нашите роднини по плът. Ти знаеш, че всеки от нас иска да види своите близки роднини в църквата Ти и заедно през вечността да бъдем с Теб. И ние разчитаме на това обещание, повярвай, ще спасиш Ти и Твоя дом. Затова Те молиме, спаси нас и домовете ни. Слава да бъде ни мисля. Халилуя! Халилуя! Слава Тебе, Господи! Благодарим Ти! Господи, наистина сме малко стадо, но ние Те молиме, да ни помилваш, да ни благословиш, да ни опазиш от болците облечени в овчи кожи. Слава, чест и поклон на името Ти. Амин. Така, може да седнете. Пътя към небето, аз ще пея. По пътя към небето, аз ще пея, но тук не имам песна. Дай ми една песна, молим. Ти иска по своите, е, добре, добре. Те са ми под ръка. Другите не ги знаят. А, има ли, че ги знаем. Кой номер е тая по пътя към него? Кой? 32. Тук не има 302, направо 303. Ай, брат Христо, я ми дай от една, една дебела. Брат, дай ми от тези дебела. 705. 305. 705. Thank you.
Сега към
всички в света. Слава ти чака Исус от веща, дар ми живот тъмнота. Мракът помегна и слънцето светна, откъдни Исус заживя. С радост първя, Исус е мой баща. Не ме призна и там той заживя. Грехът ми изчезна, омица ме в кръвта. С радост първя, Исус е мой баща. Наистина ли сме уверени, че Исус е наш баща? Колко? 70.
Жоро, не мога да го прочета, защото не съм сигурен в това твърдение на тая рускин. Дали това е така или не, трябва да отида в Норвегия да видя и тогава. Това е нейно мнение, тя така счита, че децата ги правят на рицари там. Ама дали е така? Фактът, че Норвегия, Дания, Швеция и Финландия са на първо место по стандарт, какво значи това? А сега пала там, а кой пали? Кой пали в Стокхолм? Шведите ли? Шведите или такива емигранти? И иска да им се обръща повече внимание. Освен това, знам, че в Норвегия и Швеция и в Дания се учи вероучение. Когато почват да учиме вероучение, тогава може да ги критикуваме и да говорим против тях. Зачетах само началото, не съм прочел всичко. Но има такива, които продават деца за органи, за други неща. Свече им се завият тия, които го правят. Елита, елита, масонски елит, пак иска да има за любовници 5-16 годишни. И това го правят, ама те ще си отговарят. И после какво ще правят? После къде ще се събудат? Сега искам и тук да пак за тая книга няколко думи и тогава ще продължим, за да се убедиме, че това, което се че това са неверни неща, които се подпърлят тук и се разчитат, че българите сме аборигени и не знаеме словото и те ще ни научат тук на лъжливите учения. Само много са, много, един куп грешни неща са набобълни тук. Какви само страници? Моля? Страницата само кажа. Ами страницата е 53. Благодаря. Хората говорят, че Бог ги наказва, защото те не са живели свято. Затова са дошли болести, смърт, умопобръкване, бедност, инвалидност или пък някое природно бедствие, като земетресение, наводнение, урагани и така нататък. Това не е вярно. Защото Исаия казва, че в Новия Завет без никакво условие за нашето поведение Бог няма вече да излива гняв върху нас и върху земята. Няма да има вече Содом и Гомор. Няма ли да има? Какво става в Япония? Това какво е? Какво става сега в Америка? Чернобил какво е? Не е ли Содом? Няма да има ли? Така. И то е защото гневът на Бога е отолен от Исусовата жертва на кръста. Явно, че жертвата на Исус беше много по-мащабна, отколкото можем да си представим. В последните времена Бог няма да излива гнева си. Този, който ще излива гнева си върху човека сега, е врагът на човека Сатана. А сега, ако обичате 16 глава, да прочетеме. Да видиме кой излива гнева си. Да видиме кой излива. Откровение 16 глава. И... Интересно. Точно па на 16 глава отворих. И чух из храма силен глас, който казваше на седемте ангел: идете, та излейте на земята седемте чаши на Божия гняв. На Божия гняв или на гнева на Сатана? На кого да верваме? На Словото или на тайко? И първият отидат и изле чашата си на земята и появиха се лоши и люти рани на ония човеци, които носеха белега на звяра и които се покланяха на неговия образ. Вторият ангел изле чашата си в морето и то стана кръв, като на мъртвец. И всяка жива твар
в морето умря. Третият ангел изля чашата си в реките и водните извори, и водата им стана кръв. И чух ангела на водите да казва: праведен си ти, пресвети, който си и който си бил, задето си отстъдил така, понеже те проливаха кръв на свети и на пророци, то и ти си им дал да пият кръв. Те заслужават това. Кой го говори? Ангела на Сатана или ангела на Бог? Кой излива тия язви? Не се притеснявайте, няма проблеми. И така, да не я четем цялата глава, но тия чаши ще бъдат изнати, и то по заповед на Бога, не на Сатана. Дявола би се радвал да заблуди, да те заблуди така, че да вземеш сатанинските му дела за Божии. А не се ли радва дявола, когато Божиите дела ги приписваме на Сатана? Тогава не се ли радва? Ние сме учили от религията, че Исус е приел върху себе си само греха ни, а ние трябва да понесем неговите последствия. Срама, нараняването от този грех, болестите, болестта, която идва от него, упреците от хората за това, че сме го извършили. Всичко това е наше и ние трябва да го понесем. Не, това е грешно. То не е библейско. Последствията са също приети от Исус. За нас не е останало никакво плащане, но само след като вече сме приели жертвата на Исус за своя грях. Страницата коя е? Добре, брат, нещо 54. Така, а защо Яков казва: изповядвайте греховете си? А защо да ги изповядвам? Дали Господ ги знае? Защо? Ами да понесем малко срам. Да понесем срам за греховете. И това не е вярно. Вижте, той е вземал и последствията. Е вземал, ама тук болни от тумори, от раци, от себери. Какво значи това? Нали ги е вземал? А защо са върху човеци? Защото не сме повярвали. Напротив, повярвали сме. Церемониалният закон, който учи какво да е облеклото, храната, питието и така нататък, вече не работи, нали? Не работи, не си покриете главите, нямате проблем. Във своя дух ти си бил простен за всичките си грехове, които си правил, които сега правиш и които ще правиш за напред в целия си живот. Миналия път говорихме, във вторник ми нямаш. Има един случай, един разбойник отива при един епископ и му казва: на времето католическата църква имало индулгенции. Плащаш си, за да ти се простат греховете. И той разбойник отива при епископа и казва: искам да си проста, да си плата за греховете. Добре, чадо, прощава си той, плаща си. Епископа казва: прощават ти се греховете. А може ли да си плата, вика, и за бъдещите грехове? Може. Може. Колко е цената? Еми двойно. Плаща и за бъдещите грехове. Добре, чадо, прибира епископа парите и след това разбойника му фърлил един бой, вземал всичките му пари и казал: отче, всичките ми бъдещи грехове са простени. Съжалявам. Съжалявам. Е, тая работа е същата. Как бъдещи грехове? Защо имаме тия предупреждения? Апостол Петър, който веднъж се очистил от греховете, от беззаконията си, и след това пак се връща в тях, прилича на какво? На куче, което се е върнало на балвочаци и окъпаната свиня в тинята кал. Защо са дадени тия пример? Защо е дадено това? Който веднъж се очистил, който е вкусил от добрата реч Божия, от силата на бъдещия век и самоволно греши, не остава вече жертва за грех. Евреите. А някакво страшно негодование, което ще изповяде противниците. Къде е това? Бъдеще и всичко е простено, не се притеснявайте. Е, това е модерно, добро, лесно евангелие. Един път
нали, повярваш и край. И след това, спасен за винаги спасен. Защото, нали, той дава примери, че има много хора и с кръщенето. Не е важно кръщението. Как да не е важно? Кръщенето, вика, е само един печат. Ами без това печат за къде сме? И водно, и духовно кръщение е печат на Святия Дух. Завет с Бога. Сключваме завет с Бога. Колко пъти говорим, че е важно. Кой иска да не се кръщават хората? Кой иска да не се венчават? Антихриста, духа на Антихриста. Той иска, за да не бъдем в завет с Бога. Ама и Тодор Живков е бил кръстен. Еми бил е кръстен и Бог е верен. И ако Тодор Живков преди да умре извикал: милост Господи, съжалявам, сгреших, моля те, прости ми, Бог ще му прости. Бог не нарушава завета си, а човеците го нарушаваме. Ние нарушаваме завета. Ние го нарушаваме, а не Бог. Бог не го нарушава. Има един пример в живота на пастир Бонче. Един есесовец отива да се моли Бонке за него. Той вика: Господи, как да се моля за това убиец? Той е избил твоя народ. Толкова там в някакъв концлагер ги избивал. И той: молите се, моли се, пълен съм с бесове и демони, съскат в мене. И Бог му казва: моли се за него. Не мога, Господи, моли се, ти казвам. Бонке се моли и онзи човек: освободен съм! Освободен съм! Какво ни показва това? Наистина безкрайна е Божията милост, но кога? Когато дойдем при Него, когато се молиме, когато искаме прошка. Когато искаме прошка, иначе няма да стане. Няма да стане. Не да не се заблуждаваме, че ще стане така, както тук ни съветва този брат, Бог да го помилва, Андрю Йомак. Християните, вика, има чувство за вина. Еми, има чувство за вина. Престъпниците нема чувство за вина. Първото нещо към покаянието, точно това е чувство за вина. Какво значи покаяние? Значи, докато живееш всичките ти грехове, Господ ги е вземал на кръста, няма проблеми да крадеш, да лъжиш, да убиваш. Няма проблеми. Имаше тук един, не го намирам точно такъв стих, той ги изброява. Убийство, кражба, лъжа, прелюбодейство, че всичко това Господ вече го е. Всичко това няма проблеми. За човека има само едно нещо, един грах, който няма да влезеш в небето. Значи, независимо от това, че крадеш, лъжиш, убиваш и така нататък, това не е толкова важно. Важно е да приемеш Исус, че е Син Божий. Добре, приемам го, обаче ако продължаваш, какво става тогава? Духът ти е перфектен, е бил също и запечатан от Святия Дух така, че твоя грах няма да може да проникне там, а си остава в душата, в ума, емоциите, разбиранията и в тялото ти. Грехът е в тялото ти, но не прониква в духа. И може ли ние да правим с тялото грехове и духът ти да бъде спокоен и чист? Може ли да извърши убийство и духът ти да се радва и да пее и да слави Бога? Как ще стане това? Как ще стане? И тогава какво значи думата покаяние? Какво значи? Колко от вас знаят какво значи думата покаяние, преведено на български? Промяна. Къде е промяната, ако ние си лежиме в греховете и ми Господ е платил, голема работа, ми какво да правим се? Ами ние не можем. Ами ние не можем, ние бехме с Димчо през седмицата за един младеж, който е ходил там. Ново поколение, разочароване.
И се е пропил. Били са го в полицията няколко пъти, вкарали са го в затвора, още повече разочарован. Обаче той казва, че може, когато иска, да не пуши. Може, когато иска, да не пие. Може, когато иска, да не върши никакъв грех. Може да изкара, примерно, един месец без да пуши. Какво значи това? А след този месец какво става? Отново роб на никотина. И какво значи това? Значи, че дявола му казва, що ми искаш един месец да не пушиш? Добре, момче, няма да пушиш, освобождавам те за един месец, обаче от първи си пак при мене. Така освобождава дявола. А Исус, ако синът освободи някого, ще бъде наистина свободен. До гроб няма да се интересува ни от цигари, ни от алкохол, ни от нищо. Свободен. Той е свободен. Когато Исус освободи. Когато Исус освободи, другия е роб, каквото и да прави. Сега, тук за също говори за ония човеци, които са от Адам до закона, че те не са знаели какво е добро и какво е зло. Вие вярвате ли го това? Каин като уби Авел, знаеш ли какво прави? Добро ли направи това? Знаеш ли, че направи добро? А Господ каза ли му, че греха е на вратата и трябва да, да му се противи? Не знаеш ли? И всичките тия, които извършиха престъпления, не знаеха ли? Не са знаели. И как не са знаели? Нали ядох от дървото за познаване на добро и зло. Нема да може да се оправдаваме в съдния ден и да кажа, Господи, аз не знаех. Аз не знаех. Ами, когато нещо не знаеш, питай. Така казва народ. Питай. Питай дали е добро, дали е зло. Сега, през седмицата ми се обади една сестра, бач са и 12, и там 12 минути, аз погледнах. Умирам, умирам! Викам, няма да умреш. Дошли от бърза помощ, преверили пулса, нормален, кърво нормално. Направили електрокардиограма, всичко нормално. Но смъртта, вика, е тука над мене, смъртта е тука. Абе, няма да умреш, бе. Дойдоха сутринта в 7 часа, поговорихме. Това отрече ли се? Отрекох. Дадох ли ти мирен? Да. Прочете ли го? Да. Ама го прочетах така. Ами накрая, какво пише на мирния договор? Какво пише накрая? Еми, не знам. Еми, като сте го чели, не сте ли обърнали внимание? Който формално изповяда греховете си, няма да бъде изцерен. А който от сърце се отрече, ще бъде изцерен. Ти формално ли го прочете? Формално. И какво искаш тогава? Формално. Прочита, отричам се от това, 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 това. А който от сърце ги остави, изповяда и какво? И остави. И остави. Ще бъде помилван. И резултата го виждаме на лице. И почвам аз. Гледал ли си на кафе? Е, такой не е гледал на кафе. Но това не е отговор, бе. Хората, които гледат на кафе, са гнусни пред Бога. Така пише в Второзаконие, 18 глава, 10 стих. Хора, които гадаят, хора, които въртат там, как се казва това, махалото, са гнусни пред Бога. Разбирате ли? Гнусни. И Бог се отдърпа от тях и дявола ги пердаше. Че кой не е гледал, че кой не е гледал, че кой не е правил това? Еми кой? Има хора, които не са го правили, защото са учили вероучение или са синове и дъщери на християни и те са им казали с тия гносоти не се занимавайте. Гносоти! Това са гносоти! И тръгва си тя за село, вика сега по пътя ще умра. Викам, няма да умреш, това е лъжа. Няма да умреш.
И ние това говориме, че нали, и тук пак искам да обърна внимание за превода. Слава във висините Богу на земята, мир между човеците благоволени. Ми не става така. Или толерантус. Не става. Нема мир за нечестивите. Не може. Слава във висините Богу на земята, мир между човеците, в които е Неговото благоволение. А за другите какво пише Исаия там? Няма мир за нечестивите, казва Господ Бог мой. Нечестивите са като развълнувано море. И свърлят само тиньо и кал. Не може да ги, не се побират тия неща. Не може. Това е, задачата е, нали, ние да се съгласим на едно модерно евангелие, с което един път, като се запише, става в списъка или стане член на една такава църква и вече край осигурено ти е небето. Обаче има много предупреждения, че не е така. Който стои да внимава да не падне. Праведният чрез вярата си ще бъде жив, но ако се отклони душата ми, няма да благоволи към него. Ето това момче, нямам нищо против. Плавен се казва, отклонил се от вярата и къде се е събудил? В затвора. Отклонил се. Други се отклоняват по други пътеки. Събуждат се в Пирогов, събуждат се в болница. Събуждат се където не трябва. Всеки, който се отклони, а той казва, не вярвайте, че последствията от греховете вие ще ги носите. Исус ги е вземал върху себе си. Ма как ги е вземал върху себе си, ние не виждаме ли какво става в живота ни. Не виждаме ли какво става в живота ни. Затова, мили брати и сестри, внимавайте как четете. Брат Димитър, тук от Амона, съм го чувал да казва, когато четете друга литература, пресявайте я. Пресявайте я пред Словото Божие. Пресявайте. Сутринта някакви такива психиатри, терапевти, психотерапевти се събрали по радио Христо Ботев и казват много добър психотерапевт е една добра книга. И аз ви казвам, най-добрия психотерапевт е книгата над книгите Библията. Четете си я и няма да имате проблеми. И четете и разсъждавайте. Ама като я четете и разсъждавате, изпълнявате това, което пише в нея. Не дейте се залъгва, че Господ не вижда, че Господ ще се прави че не ни вижда, нали, и че няма да се плаща. Има последствия, тук ние ви говориме, че за всеки грех има последствия. Исус е платил цената на греха. И Той ни е простил греха, но не ни е обезвинил. Не е казал, че Петър Велев е невинен. Не има такова. Като сгреши Петър Велев, виновен. Прощавам ти, помилвам те, но виновен. А кой може да каже, че не е виновен? Кой? Кой човек ще каже, аз съм невинен. Аз не помня да съм сгрешил. Аз не помня да съм сгрешил. И когато такива хора отидеме некъде и се молиме за некой болен, той умира, болен от рак или някаква тежка болест и вика, не си спомням да съм сгрешил. Ако е мъж, го питам, изневери ли на жена си? Еми да. И това кой е? Това какво е? Каза ли на жена ти да направи аборт? Да. И това какво е? Убийство. Къде отиваме? Къде отиваме? Ама аз съм внучка на свещеник или на чичо ми е владика или от 3-4 поколения, някои казват, съм
евангелска християнка, няма значение каква ще да си евангелска православна, ако си извършила такива смъртни грехове, тук също казва, че има само един грех, хула на Святия Дух и неприемането на Исус. Всички други грехове нямаме проблем. Нали? Простими са, верно, че са простими. Кога? Когато ги изповядаме и ги оставим. Ако продължаваме в тях да живееме, какво ще стане? Къде ще се събудим? Къде ще се събудим? Продължаваме с Матея. Брат Христо иска от първа глава да почнем, но като Святия Дух иска. Пета глава миналия път четохме. Продължаваме от 20 стих на пета глава. Защото казвам ви, че ако вашата правда не надмине правдата на книжниците и фарисеите, никак няма да влезете в небесното царство. Чули сте, че е било казано на старовременните. Не убивай, а който убие, излага се на съд. А пък аз ви казвам, че всеки, който се гневи на брата си без причина, излага се на съд. И който рече на брата си рака, безделник, излага се на Синедриона. И който му рече бунтовни безумецо, излага се на огнения пъкъл. И тъй, като принасяш дара си на алтара, ако там си спомниш, че брат ти има нещо против тебе, остави дара си там пред алтара и иди първо се помири с брата си, тогава дойди и принеси дара си. Спогаждай се с противника си по-скоро, докато си на пътя с него към съдилището, за да не би противникът ти да те предаде на съдята, а съдята да те предаде на служителя и да бъдеш хвърлен в тъмницата. Истина ти казвам, никак няма да излезнеш оттам, докато не изплатиш и последния квадрант. Чули сте, че е било казано, не прелюбодействай, но аз ви казвам, че всеки, който гледа жена, за да я пожелая, вече е прелюбодействал с нея в сърцето си. Ако дясното ти око те съблазнява, извади го и хвърли го, защото по-добре е за тебе да погине една от телесните ти части, а не цялото ти тяло да бъде хвърлено в пъкъл. И ако дясната ти ръка те съблазнява, отсечи я и хвърли я, защото по-добре е за тебе да погине една от телесните ти части, а не цялото ти тяло да отиде в пъкъла. Още е било казано, който си напусне жената, нека й даде разводно писмо. Аз пък ви казвам, че всеки, който напусне жена си, освен по причина на прелюбодейство, прави я да прелюбодейства. И който се ожени за нея, когато бъде напусната, той прелюбодейства. Чули сте още, че е било казано на старовременните. Не си пристъпай клетвата, но изпълнявай пред Господа клетвите си. Но аз ви казвам, никак да се не кълнете нито в небето, защото той е престол на Бога, нито в земята, защото е подножието му, нито в Йерусалим, защото е град на Великия цар, нито в главата си да се не кълнеш, защото не можеш направи ни един косъм бял или черен. Но говорът ви да бъде да, да, не, не. И каквото е повече от това е от лукавия. Чули сте, че е било казано око за око, зъб за зъб. А пък аз ви казвам, не се противете на злия човек, но ако те плесне някой от дясната буза, обърни и другата. На тогава, който би поискал да се съди с тебе и да ти вземе ризата, остави му и горната си дреха. Който те принуди да вървиш с него една миля, иди с него две. Дай на оногова, който проси от теб и не се отвръщай от оногова, който ти иска назаем.
Чули сте, че е било казано, обичай ближния си и мрази врагу неприятели си. Но аз ви казвам, обичайте неприятелите си и молете се за тия, които ви гонят, за да бъдете чада на вашия Отец, който е на небесата, защото Той прави слънцето си да изгрява на злите и на добрите и дава дъжд на праведните и на неправедните. Защото ако обичате само ония, които обичат вас, каква награда ви се пада? Не правят ли това и бирниците? И ако поздравявате само братята си, какво особено правите? Не правят ли това езичници? И тъй бъдете съвършени и вие, както е съвършен вашия небесен Отец. Амин. Това може да се. Апостол Яков пише, чай да го прочетеме, че просим едно какво става? Не получавам. А защо не получавам? Защото зле просим. А защо зле просим? Защото искаме да го издивим. Пожелавате, но нямате. Ревнувате и завиждате, но не можете да получите. Карате се и се биете, но нямате, защото не просите. Просите и не получавате, защото зле просите, за да издивите в сластите си. Прелюбодейци, не знаете ли, че приятелството със света е вражда против Бога? И тъй, който иска да бъде приятел на света, става враг на Бога. Или мислите, че без нужда казва писанието, че Бог и до завист ревнува за духа, който е турил да живее във вас. Но той дава една по-голяма благодат, като казва, Бог на горделивите се противи, а на смирените дава благодат. Амин. Защо просим и не получаваме? За да издивяваме. Какво значи нашата правда да бъде такава като на фарисеите, които минаваме за много набожни, които минаваме за много духовни, а тия неща ги нема в нас. Гневиме се на братята и по този начин, като се гневиме, ставаме човековици. Наричаме братята си бунтовници, безумни и си излагаме на огнения пъкъл. Нали Бог е простил греховете ни и бъдещите ни грехове? Обаче не е така. Не е така, защото когато наречеме един наш брат за това, че той говори някакво откровение или казва видение или нещо друго и ние казваме, той не е нормален, той е луд, той не е пред, ще се събудиме в ада. Независимо колко сме духовни, дали сме пастири, учители или сме владици. Ако не разбираме видението и не можем да го проумееме, или откровението, добре е да казваме да, да и не, не. Иначе аз знам в моя живот, съм свидетел на хора, които говореха, той е ненормален, он е безумен. Разболяха се, измряха и аз се страхувам дали изобщо са плезнали в небето. Само един пример ще ви кажа. Извикаме моя директор. Немам нищо против него. Винаги сме се разбирали, техническия директор. Но там имаха съвещания, аз застанах до вратата. Другаро директор викали, Петре, извиках те, за да ти кажа, че си болен от шизофрения. Викам, благодаря. Нещо друго има ли да ми кажеш? Не. Да хода ли да се гледам работа? Отивай се гледай работа. Напуснах завода, срещнаме един мой колега. Знаеш какво стана с дъщерята на директора? Какво? Разболя се от шизофрения и се самоуби. Вие си мислите, това са играчки. Нали може да наричаме това луд, он е ненормален. Резултата е такъв. И съм свидетел на други, които нарекоха мои братя ненормални и пострадах. Защо?
Защото има ли некое видение, има ли некое откровение, некъв сън или нещо. Затова внимавайте и треперете и не се грешавайте. Внимавайте с тия неща. Хората от света, както и да е, те ще кажат, ами нещо му се превижда, нещо не е добре. Не е добре, ама може да е добре. Може и да е добре. Затова много трябва да внимаваме отношенията си с хората. Защо се разгневяваш на брат си? Защо се разгневяваш на сестра си? Защото ти е казала истината. Защото ти е казала, че това не одобрява, че не желае в църквата да се превръща в дискотека, че не желае еди какво си и другите скачат и викат, ти ли ще ни учиш, ти ли ще ни даваш акъл. Едно време е било така, сега времената са други. Времената са абсолютно същи. Греха при времето на Авел и по времето на Захария, когато убиха между храма и жертвеника, един и същи. И Исус каза, че от кръвта на Авел до кръвта на Захария ще бъде изискана кръвта от това поколение. Греха си е грех. Като отидах във Франция, и ги питам, кои са проблемите им наредили са, абсолютно същите болести. Диабет, депресия, рак, тумори, абсолютно всичките болести, същите болести. И брат Димитър, като му казвам, той ви, еми, защото грехът е същия и във Франция и в България. Той е същия грех. Сега ние четеме тук за тия грехове, за тия деца, че взимат, така ми и взимат. Откриха в Испания. Цяла организация на някакъв остров от целия свят събират деца, взимат органи, донори, обаче нищо не става. Нали? Аз ви казвам тук, доктор Драмчев, мой приятел беше, разболя се от бъбречна недостатъчност, отиде във Франция да му присаждат бъбрек и му присадиха бъбрек. И заработиха много добре, бъбрека заработи. Той си направи фирма, купи си такива апаратура за химиотерапия, а не хемодиализа. Обаче след около 2 години майка му казва, сънувам, Мишо, че винаги ти сънувам, че ти лежиш в леглото и до тебе едно момиченце на около 16 години стои и те гледа. Какво значи този сън? И той отговаря, мамо, бъбрек е от 16 годишно момиче. И мина още 1-2 месеци, организъмът го отвърли и Мишо си замира. За известен период от време допуска Господ, с тия сърца, с тия е какво тия големците, които са милионерите, ще им присаждат сърца от деца, от не знам какви. Ами аз съм чувал, но дано да е лъжа, нали? Но съм чувал народа да говори, че на Тодор Живко са му приливали кръв от здрави, млади, 20 годишни войници. За да му удължат живота. Е, удължиха ли? И после... И, айде, 100 години, и 120, и после, на къде? После на къде? До къде ще стигне? Това е света. Ама ние не може да бъдем ортаци с този свят, защото ставаме с участници в делата му. Ето, виждате какви са му делата. Когато принасяш дара си и брат има нещо против тебе, иди се помири с него. Той е виновен, но ти му поискай прошки. Аз съм го правил опит. Така идва един мой колега, напърли се върху мене, бе, ти къв си, бе, ти най-големия работник ли, за къв си мислиш, бе, аз го гледам, ма какво съм ти направил, бе, кой искаш от това? Вика креща, велика креща, чуда се на другия ден, какво да правя? Отидох при него на другия ден и викам, абе, Нинчо, нещо съм ти дал повод да ме хулиш вчера нещо, кажи какво съм направил. Не бе, не бе, аз съм виновен бе, какво ми стана бе, откъде ми дойде това? Се развиках срещу тебе, извинявай. Помирихме се. Значи, недоразумение. Недоразумение, некво недоразумение.
Когато някой ти се сърди, иди попитай го, защо ми се сърдиш, какво съм те обидил, кажи. Защото ние даваме повод някой път да ни хулят. Ама някой път и без повод ни хулят. Спогаждай се с противника си по-скоро, докато си по пътя. По-добре се спогаждай, отколко не, аз ще го съда, аз ще му дам да се разбере. Като го съдиш, само плащаш. Плащате там по съдилища и на адвокати. Помири се, по-добре ще направиш. И тук католиците, от тук сигурно са вземали, никак няма да излезеш от там, докле не изплатиш и последния квадрант. И като изплатиш последния квадрант, те пускат. И понеже на сестра ми зети чете такива книги, казва, ей какво като отида в ада, вика, ще мина през чистилището, ще поседа там в чистилището и си плата греховете и после Господ ще ме пусне и ще ме приеме. Абе ти по-добре да не отидеш там. Не дай да разчиташ на това, че ще си платиш за всичките грехове и после идеш в небето. Когато има предложение да бъдеш помилван, приеми Исус, да бъдеш помилван и няма нужда да ходиш на чистилища и на не знам какви си. Обаче Исус не казва, че има чистилище. Умря Лазар и къде отиде? В лоното на Аврама. Умря богаташа в чистилището ли отиде? Къде отиде? В пада. Така казва Исус. И когато беше в пада, на мъки, Исус го казва. Няма ата. И как да няма? Исус казва, че има. На кого да вярвам? Не прелюбодействувай. Аз пък ти казвам, че който погледне жена в сърцето си я пожелая, вече е прелюбодействал в сърцето си. Те, мен ме питат, кой се е извадил окото? Кой се е отрезал ръката? Исус не казва да си вадим очите и да си режем ръцете, но казва, че по-добре ще бъде. По-добре ще бъде за тоя, който посегне да извърши зло с тая ръка. По-добре да я нема тая ръка, отколко да застреля човек или да извърши беззаконие. Нали, знам за една жена, за която беше предупредена да внимава, да не прави това, но тя го направи. И след това Господ ми говори и каза, за нея беше по-добре жива да беше изгоряла и да не беше извършила това. Жива да беше изгоряла, щеше да й бъде по-добре в съдния ден. Отколкото, когато Бог каже, не прави това, и ти го правиш. Умишлено го правиш. Нарочно го правиш. Съпротивяваш се на Бога. Ние няма да си вадим очите и ръцете, но не знам какво означава, молете се за мене, защото сънувах сън, че съм пленен от тия латиноамерикански там на какъв беше, Чавес ли, какъв беше на тия, на венецуелците, и са ми отрезали ръката и ми носят ръката и викат, това е ръката на Петър Велев. Една ръка ми носят, ама тя направена от пластмаса, нещо от гумена ли, някаква такава, но формата на Петър Велев ръката. Аз вземах една голема ножица. Штрап, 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 нарезах една парче и вика, не разчитайте на ръката на Петър Велев. Защото може да има хора, които мислят, ако брат Петър положи ръка, неговата ръка е лечебна. Не е лечебна. Господ е лечебен, а ние сме човеци. Нищо не сме. Господ е който изцелява. И ако дясната ти ръка те съблазнява, отсече и хвърли я, защото по-добре е за тебе да погине една от телесните ти части, а не цялото ти тяло да отиде в пъкъл. И може би сега Господ иска аз да си нарежа дясната ръка, ама няма да я режа, защото за сега нещо не чувствам да ме съблазнява Господ да ви даде видение за този сън. Кажи, брат. Ти сам каза, че тя това се си го нарезала изкуствена ръка. Е, тя е изкуствена, ама тя и се е едно отливка на ръката на Петър Велев. Нали има отливка на крака на Гунди, отливка на ръката на еди кой си, боксер или така нататък. Не ми трябва такава слава.
който си напусне жената, нека и даде разводно писмо. А пък аз ви казвам, че всеки, който напусне жена си, освен по причина на прелюбодейство, прави я да прелюбодейства, и който се ожени за нея, когато бъде напусната, той прелюбодейства, и така, че той, който е напуснал жена си, Господ ще го съди, защо я е напуснал. В съдния ден ще каже, ето, ти напусна жена си и я направи проститутка или блудница. Ти ще отговаряш за това, че тя е станала така. Защо я напусна? Когато се венчават, всички обещават. И в имане, и в немане, и в болести, и в здраве обещавам, обещавам, обещавам. И после тръгне по някоя друга, зареже тая, обещавам. И обещавам, ама Господ ще му покаже кога е венчаван, кога обещава, кога е казал и ще каже, а сега? А сега на къде? И ние сега не можем да се съгласим, че бъдещите грехове са ни простени. Значи крадеме, лъжеме, убиваме, прелюбодействаме, развеждаме се, вилнееме, убиваме, няма проблеми и Господ ни е простил бъдещите врагове. Какви бъдещи врагове? Грехове ни е простил. Не го приемайте това. Не си престъпайте клетвата, но изпълнявайте пред Господа клетвите си. Но аз ви казвам да не се кълнете нито в небето, защото той е престел на Бога. И внимавайте, защото когато някой говорите нещо, истината говорите и срещу вас лукавия дойде чрез някой негов служител и ти каже, ти говориш истината, но той ти казва, това не е вярно. И веднага той е дето дявол е казал на оня, че не е вярно, те муж и те да каже, закълни се. Не се кълнете. Не се кълнете. Защото ще свикнете и ще се закълнете на лъжа и шамара ви ще дойде. Защото Господ няма да остави ненаказан, който се кълне на лъжа в Божието име. И няма да свържа името на Бога с... Бог няма да свържа името си с лъжа. Знаете за Анани и Сафир? Знаете за Анани и Сафир? Това, така ли е? За толкова ли го е? Толкова, па най-умре. Нито в земята, защото е подножие тому, нито в Йерусалим, защото е град на великия цар. И тия, дето говорят, нали, че няма, няма рай, ад, няма място в Вселената за рая или за ада, а това било състояние на душата. Еми, тук какво пише? Какво е земята? Подножие на нозете му. Какво е Йерусалим? Цар на великия. Какво е небето? Небето кое? Място. Място, където се намира Божия престол, тронната зала, където са ангели. А под тронната зала апостол Иоанн какво вижда? Едно огромно множество, облечени в бели дрехи, викат, до кога, Владико, святи и праведни, няма да отмъстиш на живеещите на земята за нашата кръв? Кои са тия? Ти знаеш? Господи, тия са, които са изправили дрехите си с кръвта на Агнеца и със своето свидетелство. Почакай те малко да се допълни броя на вашите брата, които ще дойдат от голямата скръб. Ще се допълни брои. И това място ли е там? Къде е то? Това е, вика, състояние на душата. Това, вика, не е място. Небето не е място. Нема такова небе. И сега тая модерна наука се прокламира по телевизия. Няма ад, няма рай, няма. Като затворим очи, ще видим дали няма. Тогава ще видим дали няма. Говора ви да бъде да, да, не, не. Каквото е повече това от лукаве. Чули сте, че е било казано око за око, зъб за зъб. А пък аз ви казвам, не се противете на злия човек. Но ако те плесне някой по дясната буза, обърни му и другата. На тогова, който би пожелал да се съди с тебе, да ти вземе ризата, остави му и горната си дреха. Некога са се съдили за ризи. Имало и за дребни такива съдилища. Който те принуди да върви с него една миля, върви две. Върви две.
И аз обичам, като ме поканат некъде, преди два месеца ми поканиха в Самоков, отидах там, молихме се и казвам, ето, вие ме поканихте, аз дойдох една миля, но трябва да вървя още една с вас, значи трябва да дойда още един път. И тъй, нема проблем, ще дойдеш още един път. Защо? Защото не знаеме какво прави Святия Дух. Той ръководи нещата. Той ни ръководи, той води нещата. А ние да се стараеме по-малко да говорим да, да, не, не, а да чакаме Господ да говори, да чакаме Святия Дух да говори. Дай на оногова, който проси от тебе и не се отвърши от оногова, който ти дава назаем. Ето тук един стих, който трябва да се спреме за малко, защото има много хитрици. Има така наречени по професия просек. По професия просек. Аз съм го казвал от тия, които не са чули. Пред вратите на църквата на улица Бачо Киро стоеше един мъж през зимата с едни такива клепари без чорапи. И аз му казвам, бе, човек, ела да идеме до ЦУМ да ти купа едни обувки, едни така ще мръзнеш. Ме вика, ти имаш тия кълбе, кой ще ми даде нещо, ако съм с нови обувки и с чорапи? А той нарочно се е събул и мръзне там, трепере, кой как мине да му даде нещо и хората му дават. Обаче той живееше на улица Цар Борис, Свети Цар Борис, и срещу него точно живееше един брат там, Петър се казваше и той. И той човек почина. И той Петър ми казва, извикаха ме, вика милиционерите тогава, и виката, бе, Петре, ела тука за свидетел. Трябват ни двама свидетели да опишеме имуществото. И почнаха да описват това, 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 и по едно време един не се наведе под кривата, изтегли от там едно подцинковано толкова големо, вика такова, корито, пълно с банкноти и монети. Пълно! И полицая му вика, бе, Петре, бе, защо ни извика, що не взема това корито, сега трябва ги броиме тия пари, вика да ги зачисляваме, да си поживееш малко с тия пари. А вика, не ми трябва. Разбирате ли, той е човече, здай му, ама той какъв е бил, какво е неговия живот, какво представлява живота му? Бос да ходи през зимата и да събира стотинки. Да събира стотинки и да трупа там под кревата там. Много са такива примери. Да не говорим много далече да ходим, ама ето го латин спре. Да идва през ден, през два, звъни ми на вратата. Брат Петре, дай некой леп, аз да не съм банка тук. И последния ден го наругах, там му викам, айде разкарай се, махай се тук, писна ми от тебе. На вратата брат Димитър вика на брата, дай ми пари. Той, откъде ти дам пари, за какво си, как така ще дадеш? Ако не ми дадеш пари, Бог ще те накаже. Брей, какви са тия? Да им даваме ли? Да им даваме ли на такива професия, здрав, прав. Брат Петре, дай ми пари да си купа дърва. Ма викам, дървата са, аз съм ходил в Долна Баня, дървата са до къщата. Ако летото беше по едно дърво носил, ще имаш един куп дърва и няма нужда. Ама вика, хубаво, ама аз не имам братва, вика. Ама и братва ли да ти купим? Не е верно. И братва има, всичко има, но дай ми пари. Не ги учете, такива човеци, защото ги учим на мързел. Учиме ги да мързелуват. Обаче можеш да му дадеш на това, който не го познаваш. Но не се изхвърля да даваш по-много. Не се изхвърли, защото ще ви кажа и един друг пример. Панталей, го познавате, нали, на Темирушка, минава на Сточна гара и там, аз съм го виждал това момче, седи
краката му изпънати така, парализиран и събира пари. Обаче той тогава не имал достатъчно. Той му е дал нещо, но не имал достатъчно. И ми праща от Франция една така солидна сума да отида и да му го дам там на това момче тия пари. Обаче него го няма там. И питахме около Сточна гара къде живее в виетнамските общежития. Е, тук малко по-натам. Отидах в тия общежития и питам къде точно живее това момче, без да им казвам какво е. Заведаха ме там при една жена и тя казва, нали, от ромите. Жената казва, виж какво, защо го търсиш? Ако ще му даваш пари, не му даваш, защото ще си купи наркотици с тях. Вие разбирате ли какво става? Наркоманите го слагат там, събират парите и после се трогат. Ако искате да му дадете нещо, накупете сирене, кашкавал, хляб, луканка, нещо за ядене и го наредете ето тук в хладилник. Той ще се прибере, да има какво да яде. Защото оди, там проси, тия дойдат да му вземат парите и той няма какво да яде. А те пък не му дават там да яде, защото трябва да ходи на туалет. Ще се наложи нито да пие, нито да се заседи там и да събира парите. Е сега, какво да правим с тая заповед на Исус? Ако не го знаеш, дай му, който ти проси, но като ти проси и вика, дай ми 1000 лева или 2000 лева, питай го за какво му са и къде и как ще ги... Много случаи има, нали, спирали са ми там по халите, вика, абе, 15 лева ми трябва, вика, защото ще пътувам, аз съм от Бургас. Вика, маре, да идем до гарата, ти купа билет. А, не, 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 вика. Утре ще пътувам. Добре, да ще купим и за утре билет. Гарата може да се купува и за утре. Нали? Абе, аз си кажа истината, бе. Абе, дай ми 15 лева да идам в халите да хапна и да пина. Ема, да пинеш, да, ама. Много, много ще хапнеш. 15 лева е много моята... Моята разкладка е 3-4 лева, ти 15. Какво ще правиш? Ами, ето такива човеци трябва да сме разумни. Но на тия, дето просят, казва тук, че трябва да им дадем. Давай и назаем. Назаем, ако можеш. Ако не имаш, откъде ще му дадеш назаем? Обаче, некъде на друго место пише давай и назаем, и не очаквай да ти ги върна. Но пастир Русенов разказваше един случай, че се появил един такъв, който търси заеми и казва, от човек на човек гледа и ги познава, кои са така по-милостиви, отива при те, много съм закъсил, не мога да си плата тока, парното това не мога да плата и хората му дават. И маса хора вика, е завлекал и го викаме в канцеларията и викам, абе, тук си взимал от много хора пари на заеми, на никой не си върнал. Какво правиш? И вика, то така пише. И го намери да го цитира на Русино. Давайте на заеми, не очаквайте да ви се върне. Обаче Русино познаваше писанията и му намира там един стих от притчи и казва, нечестивия взима назаем и не връща, праведния дава и се смилява, а нечестивия взима и не връща. Чуваш ли къде си тук, при нечестивите? Взима и не връща. Така че да внимаваме и да бъдем мъдри и да усещаме нещата къде върват, за да не ни изпързалят, както Божидар ни изпързаля тук. Той си е виновен и сега иска пари и се моли, нема ли някой да му даде пари за операция. И как да му даде? Хората пратиха, чуха, нали? Слушат ни от цял свят. Пратиха пари, дадохме му пари 4000 лева да си купи там ставата,
Той отиде се направи тук някаква будка и продава цигари и алкохол. И сега отново ние го говориме, целият свят ни слуша. И как да му пратят пари? И сега раната му тече. И тия, които са давали и са пращали пари, казвате ми да си продаде там алкохол и цигарите и будката. Ами предложиха, вика, поснаха ви интернет, дойде един и ми дава 100 лева за тая будка. Как може да си направи операция? Не може. Ема не може да се хитрува. Кого лъжиш? Аз съм съгласен. Виде, храната му тече, ходи на превръзка в Пирогов. Обаче каква е тая медицина? 2000 лева за операция. Не знам. Ако некои има желание, нека му даде да си направи операцията. Но трябва да ви кажа, че нали, некои хора не го вярват, но ние сме така. Не събираме дискус, не събираме десятък, обаче Господ се грижи за нуждите ни. И ето за такива нужди, което е имало нужда, така е ставало, че са ни изпращали средства, но като няма нужда, те спират. Никой не дава, защото няма нужда. И така, нека да бъдем мъдри, когато даваме. Дай, но не давай така, че да знаеш, че той е хитрувал и че отидат за наркотици или че отидат за цигари. Като бех, като работех, при мен имаше един бивш футболист от ДНА. Кога беше тогава? Ботев ли беше? Ботев Пловдив. И сме си говорили. И сега, една вечер гледах по телевизията, дават явни такива дуспи. Нали, това удар с ръка, удар топката, това не дава дуспи. След това той се хвърля. Вратара да хване топката, он не прескача вратара и след като го е прескачал, прави там едно салто, се изтъркаля, дават му дух. И всичко е нагласена работа. И сме си говорили с него и той казва, викат ни в съвлекалните и казват, той е матч, ако карате гол, ще ви прата долу на любимец да служите, защото те беха войнизирани. Стигаш до вратата и риташ във въздуха и хората, къде гледаш бе, къде биеш? А то така му е наредено. Той е човек, футболист, идва при мен и, Петре, дай ми един леп да обядвам. Викам, добре, дам ти един леп. Но ако ги дадеш за цигари, повече няма да ти дадеш. Няма бе, няма никакви цигари. Оттам с лево отива на будка да ти взема цигари. След 2 дена пак идва. Дай ми един лев за една супа там и за едно яде. Идва и с мене на обед. Ето ти. Абе, не бе, не, аз сега не съм гладен. После ще ям. Няма да стане, Емил. Няма да стане до тука. Бъдете мъдри. Внимавайте, защото като дадеме пари на некого да се напие и той отиде домата, бие жена си, после кой е виновен? Ние. Ние, дето сме му дали парите. Обичай ближния си и мрази неприятела, а там може би и враговете в другия превод. Обичайте неприятелите си и молете се за тия, които ви гонят. Трудно е, но Господ иска да го правим. Защото Той знае нашите неприятели и нашите врагове, които ни гонят, ако не се покаят, ако ги намразиме или ако ги прокалнеме, къде ще се събудат. Само Той знае, Исус знае. И затова говори за тия неща. Сега тия новобогослови, дето ни предлагат лесен път към спасение, лесен път в небето, а всичко от всички човеки ще бъдат в рая. И Юда Искариотски и той ще да бъде там при Исус в рая, защото Бог е любов. Това е лъжа. Исус знае колко е страшно човек да бъде отвърлен, да бъде враг на Бога и докъде може да стигне. Но ние вече говорихме, че който гони църквата, гони Исус. Който гони един християнин, гони Исус. Гони Исус.
който се противи и става враг на църквата, става враг на Бога. Когато стане враг на човеците, на християните, той става враг на Бога. И как ще може да се пребори такъв човек? И затова Исус иска ние тия човеци, тия наши противници, да ги обичаме и да бъдеме милостиви, да не ги мразиме, защото нашата омраза може да ги убие. Нашата омраза може да ги унищожи. А да ги обичаме и какво да им правиме? Да се молиме за тях, за да се обърнат към Бога, за да се обърнат, да намерят спасение на душите си и от врагове да станат наши братя. Имах един началник, който постоянно ни гонеше там и аз се моля за него. Господи, благослови го, благослови го, благослови го, Бог го благослови го, пратиха в Куба 4 години и аз пак викаме ми, не можа ли Господи да пратиш некои сиромах, там ми той, дето ни гони, него го прати. И един брат вика, бе, брат Петре, бе, той го е пратил през океана, да не те тормози, ти пак мрънкаш, пак не, пак роптаеш и не годуваш. Но продължих да се моля за него. Той замина там. След 4 години се върна, е тук на вагона имаше една страянка. Отидахме там в нейния дом. И като влезнах, той седи до вратата. Към ко правиш тук? Жена ми повярва, дъщеря ми повярва, накрая аз се предадох. Разбирате ли? Сатана ни настройва срещу такива човеци, за които жена му и дъщеря му се молят да повярват. И той го праща при мене, обаче Сатана ни настройва един срещу друг, за да не може той от мен да чуе. Защото след това ще го прати при друг там в Куба, сигурно, и там е чул от некои, или в Италия, или в Франция, или некъде, за да може да чуе. И затова тия хора, които сега обикалят, нали, наши сънародници, не се очуват, Господ ги праща там, за да видят. За да видят, той вярва, она вярва, той, чакай, аз ти съм най-големия мадрец, че не вярвам. Тия хора вярват, аз не вярвам. И така, че да може този човек, и така той стана дякон там в тази лютеранската църква, жена му си премина и той премина, но като християни. Като християни си отидох. А какво щеше да се случи, ако бехме се карали, ако бехме се били и така нататък. Затова, нека да се молим за всички човеци. Сега, не вярват хората, сега какво да ги правят? Майя Манолова всеки ден на църквата там ходи и се моли. И хората ви, никой не вярва. Вика, това е лицемерие, това е лъжа, тя не вярва. Де знаеш, може па да повярва. Може па да повярва. Станиш е бил целунал някаква икона там. Ими какво като е целунал? И какво е станало? Отде да знаем какво става в душите на хора? Отде да знаем? Дай Боже па всички тия човеци да повярват, тия атеисти да повярват. Ама ние трябва какво да правим? Това дето не ни се иска, да ги обичам. Да ги обичам. И да се молиме за тях. Срещни ги, Господи, изобличи ги, Господи, привлечи ги към себе си и спаси ги. Но, не знам, тия дето сте гласували за тях, сега направете си сметка, защото Народно събрание той каза, Станишев, няма да чакаме от оня отгоре, спасение, а ще направим спасителен план. И като не чакате от оня отгоре, ще чакате на оня отдолу. Така ще се случи. Така ще стане. Обаче народа под строй. Преди промените комунистите беха 900 хиляди. Сега на тези избори имат 900 хиляди. 900 хиляди.
Молиме се да се променят, да спокаят, да повярват. Не мързат. Построй. Построй. И естествено ще видите какво ще се случи. Аз ще ви кажа, нали, не искам да се правя на пророк, но когато беше, идваше цар Симеон, нали, за тая тройната коалиция, 800 дни България става рай. Сестра Райна ми се обажда, къде си бе брат Петър? Викам, на село съм. Ей, да знаеш какво става. От Плиска, вика, до Орлов мост, пълно с народ и народа вика, искаме си царя. Вика, в това време Жан Виденов бил в Индия и вземал самолета и се върнал, да не става преврат, да не стана монархия. Искаме си царя. И аз сънувам сън. Царя кара един тир, ама много красив, нарисуван. Дини, ябълки, пъпеши, салами, кашкавал, сирене. Обаче, некак си духовно, духовно, Господ ме вдига и отваря вътре тира празни щайки. И аз им казвам, сестра Райна, няма нищо да стане. Няма да стане. Няма да стане. Айде сега. Бойко Борисов ще спаси България, така, така, така. На изборите сънувам сън, че седиме с него на една маса в тая некъв ресторан, който е до общината там на Московска. И аз имам една пържола с малко салата и той има една пържола и бате Бойко се пресегна, взима ми чинията, отреза ми едно парче, другото си го взема за него. И им го казах, това сънувах, това виждам. 4-3 години и половина, 4 години, цените летат нагоре, пенсиите мируват. Сега дойде ми бележката за парно. Отопление на апартамента 3 лева. А за подграбане на сградата 18 лева. 18 лева за подграване на сграда. Какво да правим сега? Брат Христо ще ми каже какво да правим. Нали, сега, аз съм подгрявал сградата си с печка, такава духалка, голяма печка, в хола си я пусна и хола си го грея с тая печка. Плащам ток. Сега па да плащам още един път за подгряване на сградата. Ами и аз се подгрявам тая сграда. Справедливо ли е това? Ми не е справедливо. И какви са тия? Какви беха там? Грабители. Кажи, брат. Сега да че го вмъкнам, а то е земно, но е във връзка с това, което се говори. Да. Справедливо е, паща който и други. От теца до блока, по какво идват оплината? Благодаряваме, брати си. От тръби. Тръби. Е, това го наричам улична инсталация. Кой е плаща загубите това улична инсталация? Няма, значи какво правите? Двойна и тройна изолация от тези тръби. Поставят се специални шахти, ако се огрея, много дълбоко. И се закрива с един бетонни кутии. Така, сградна инсталация. Това е казусът, който поверяха да ни грабят. Никаква мощност. Това е зомбиране на нечестиви човеци, на недържа български народ. Както изолират тръбите от теца до блока, така се изолират и тия тръби и то казва се отпада и се възстановява с справедливостта, брате. Но, за да стане, трябва да се борим единодушно. Не аз като го рабе, това какво си го образява, това само се оплаква. И оплаква се тук пред Бога. А ако го рабе, аз оплаквам пред Бога. И то ми казвам, че не запиши, защото има нечестиви човеки. Така. И затова, Бог, Господи, прости ми греховете и ми освободи тия грабители, защото знаеш по къде Бога да издържа. Сега, аз не казвам, че роптая, че ми е много парното. Парното ми е 3 и нещо и 50.
ама имам парно само в кухнята и след като направиха това санирането, наистина вътре е топло. Но в хола си пускам една печка и почти не ползвам парно. Благодаря на Бога за това, че 3,50 и така нататък, но не може 24 лева за парно, а за парно фактически 3 лева, а другите 24 за градна инсталация, за прекарване от не знам къде до не знам какво. Какво е това? Но мисълта ми беше друга. Сега какво сънувам с това ново правителство, което няма да разчита на оне отгоре, а ще разчита на плана за спасение. Сънувам един ресторант, една дълга маса, влизам в ресторанта, много красив, красива покривка, много добре наредени чини, салфетки, лъжици, вилици, но паниците и чиниите празни. Това сънувах, това ви казвам. Какво ще стане, времето ще покаже. Празни. Тройната коалиция, казах ви, след 800 дни това ще стане. И казвам на сестра Райна, нема да стане без сестра Райна. Нема да стане. Не, ти такова, той, знаеш и баща му се е грижил. Кво се е грижил? Баща му се е грижил и той се погрижи да отмъкне какво може. За това се грижат. И ние обаче тия човеци трябва да ги обичаме. Това е задачата на християни. Трябва да ги обичаме. Кръци, разбойници, престъпници, трябва да ги обичаме. И да се молиме за тях. И да се молиме за тях, Господи, и докарай ги до покаяние. Докарай ги, доведи ги до покаяние. Но това, че се молиме за министър-председателя, за президента, имайте предвид, че си има значение. Това, което каза президента в Народното събрание, цитира кой беше там за ако си решил да ставаш управник, заради себе си не ставай управник. Ако си решил заради народа си, тогава стани управник и ръководител. Тогава, когато обичате неприятелите си и се молите за тях, ще бъдете чада на вашия отец, който е на небесата, защото той прави слънцето си да изгрява за злите и за добрите. Дава дъжд на праведни и на неправедни. Защото ако обичате само тия, които обичат вас, какво толкова правите? И ако поздравявате уния, които вас поздравяват, не правят ли това езичниците? По какво се различавате от бирниците и езичниците, ако поздравявате само братята и сестрите от нашата църква, от нашата деноминация, тия не са наши, тия не са от нашите и така нататък. И тъй, бъдете съвършенни и вие, както е съвършен вашия небесен Отец. Ето го изискването, което Бог иска от нас. Съвършенни. Иска християните да бъдеме съвършени. Апостол Петър, бъдете святи. И цитира, както аз съм свят. Това иска Господ. Чисти, святи, съвършени. А не се притеснявайте, като този брат тук сега от Америка. Не се притеснявайте. Всичките ви грехове, минали са настоящи и бъдещи, и Господ ги е изработил на кръста, нямате проблеми. Ви нямате проблеми, ама ще трябва да носите последствия. Не, Бог е вземал и последствията. Исус понесе последствията. Той беше наранен, бит, ето ги последствията. Той ги взема последствията. Едностранчиво разглеждане на Евангелието и на Божието Слово. Много хубави неща предлага този човек, Андрю Йомак, обаче не са реални, не са фалшиви, и са фалшиви, ние виждаме между нас какво става, болни от тумори, раци, какви ли не болести, защо, и като заговорим и седнем и поговорим 1-2 часа,
се окаже, че какви ли грехове не са вършили тия хора. Аз са си ходили на църква. Ходили са на църква, пели са си, пели са, славили са Бога. Обаче, крайна сметка, идва последствие за това, което сме правили, което правим. И важното е да устоим до край, да опазим вярата до край. До край. Защото така казва Господ. А който устои до край, спасен ще бъде. Е, за 10-те девици, да кажем няколко думи, нали беха християнки, нали беха новородени, нали беха кръстени и имаха Святия Дух. Имаха масло в светилни. Всички имаха масло. Но петте какво направих? Предвидиха какво може да се случи. Какво може да се случи и си вземаха резервно масло. Какво е това резервно масло? Какво представлява маслото? Святия Дух. Святия Дух. Можем ли да вземе едно шише Святия Дух? Не може. Зареждахме се, зареждаме се със Святия Дух и с това Слово Божие. Началото това, което ви казвам. Най-добрият психотерапевт, сутринта говореха по телевизията, е една добра книга. А най-добрата книга, книгата над книгите е Божието Слово. И нека всеки за себе си днеска, вчера, четахме ли от Словото Божие? Да. Срещнахме ли се с нашия психотерапевт? Да. Библията. И ако четеме, и ако разсъждаваме, и ако отделяме време за Божието Слово, няма да има нужда от психотерапевти. Защото тя ни е най-добрия психотерапевт. Бог ще бъде с нас. И няма да имаме проблеми. Но не всички християни така разбират нещата. Еми аз я прочетах Библията. Значи прочете един път и край. И я прочел вече. И я служил там вътре. Отиваме в един дом. Една жена умира, млада жена с малко дете. Питам ги, имате ли Библия? Да, ето я тук в библиотеката. Вярвате ли на това, което пише Библията? А, не, не вярвам. И за какво ти е Библията? Не го вярвам. Дъщеря им си премина. Няма и царени. Не може без вяра. Исус дойде и предлага на нас грешните човеци, които сме без Него загубени, ни предлага помилване. Помилване. Идва и ни казва, искате ли да ви помилвам? Едни казват искат, ама ето тия, колко сме тука, които казвам искаме. Другите викат, не ме интересува. Не ми говори. Не ми говори. Тая Библия е измислена, даже четех в една книга там, еврейска, за Исус Христос. Един младеж, се появил като реформатор в юдейската религия и казал: Мойсей е писал, не убивай, но аз ви казвам, че не е така, а иначе. Мойсей е казал, не прелюбодействай, а аз ви казвам, че не е така, е малко по-иначе. Мойсей е казал, това и това, но аз ви казвам, че това не е така, е по-иначе. И този млад реформатор е Исус Христос, основател на християнството. Така ли е? Ние го четем. Ама защо не казвате там във вашата еврейска книга, като е точно казал? Мойсей е казал това, аз ви казвам, че не е така. Така ли е? И той подсилва всичките тия заповеди на Мойсей. Подсилва заповедите. А те го изопачават, че отвърля заповедите на Мойсей. Не ги отвърля, а казва, дойдох не да отвърля, а да изпълня закона. И го изпълни.
И кой от евреите може да се похвали, че го изпълнил? Данаил, какъв беше? Равин. Данаил, как се казваше другата му фамилия, беше равин в България. Знаете ли какво пише той? Евреите сме нарушавали абсолютно всички Божии заповеди. Ние, евреите, и аз, равина, сме нарушавали всички Божии заповеди. Това е положение. Нарушавали. А ние с вас нарушавали сме? Па нарушавали сме. Ето тая жена, дето дълго време е била, нали, вярваща, и Бог я е завел, допуснал е да се събуди, да види ада и да на сън да се събуди. И казва: е, послъгваха, ама кой не послъгва, кой не лъже? Има ли човек, който да не лъже? Ма християните не бива да лъжем. Ма не бива да крадеме. Ма не може християнина да краде. Да крадем и да видим и Бог милостив. Еми, нали, Господ е платил за кражбите, за цените, за лъжите и за всичко друго. Не може. Добре, съжалявам, извинявайте, че ви подведох. Казах ви, че тая книга е хубава до Божието изкупление. И след това нещата върват, дето не трябва. Приспиване. Направо приспиване. Понеже вътре пише хубави неща и лоши неща, добре е да не я пърнете в кофта за буклук, защото се тъпче Божието име. Ако имате печка, изгорете. Ако най-добре е да я върнете там на този човек и на тая жена, мисля, че тя ходи в Конгрешанската църква и аз ви казвам, не може да се проповядва и така, и така. Не може. Ще бъдеме подведени и ще се събудиме където не трябва. Аз съм съгласен с някои неща, но с други не съм съгласен. Много християни, вика, имат чувство за вина. И тяхната съвест, вика, ги тормози за това, че са извършили някакви грехове. Еми, ако не ни тормози съвестта, тогава какво става? Вършиме грехове и съвестта не ни тормози. Какво казва апостол Павел за такива човеки? Човеци с прегоряла съвест. Прегоряла съвест. Вършат безобразия и не ги изобличава съвестта. Защото Исус е платил. Ами той е платил, ама щом не те изобличава съвестта, къде отиваш? За най-малките неща трябва да ни изобличава Господ. За най-малко. Съвестта. Той е поставил. Какво представлява съвестта? Един ангел, който идва, или Святия Дух, и казва: не пипай, това е чуждо. Това е чуждо, не го пипай. Минаваме по края на разходка, бехме по края на череша и една сестра вика: брат Петре, нали не е грех да си набереме малко, да хапнеме? Е, викам, как не е грех? Това се е кражба. Е, кога няма да бъде кражба? Ами ако домакина е в градината и каже: да отидеш и го поиди, може да си откъсна малко череш? И той така е: може, тогава не е грех. Е, добре да е малко, една-две шепи. Ама като минеме 100 души по една-две шепи, на човека черешата отиде. Грях е, не може да пипаме чуждото. Е, та толкова ли пак? Е, толкова, да, толкова. За чуждото ще питаме. Ето, вижте, некога учехме вероучение и вижте какви разкази имаше в учебници по вероучение. Господ решил да изпита едно момче, едно дете, нали може и момиче да е, защото искал да го направи него служител. И пратил ангела си при него и му казал на детето: иди там в онова лозе и ми набери малко грозде, ама се е направил на старец.
немощен старец ангел и се нали казал, може ли малко грозда да ми набереш? И детето иде и носи грозда и вика, открадна ли? А, дядо, не мога да го открадна, което е право и пред Бога е право. Което е право и на Бога е драго. И защо донесе грозда? Ми питах там собственика, един старец има там и закъсал, може ли малко грозда да му даде? И той вика, носи на дядото там, нека си хапне. Минава известно време, пак се явява ангела. Ох, не мога да хода, ама съм зажеднял, е така, от тая градина малко ябълки да ми донесеш. Отива детето, носи ябълките, открадна ли? Не съм откраднал. Което е право и на Бога е драго. Попитах собственика, той откъсна няколко ябълки и каза, ето ти ги, заповядай. Такива разказчета едно след друго беше в учението по вероучение. Че ги учат там да се кръстат и не знам какво да правят. Нема такова нещо и да палят свещи. Некои от по-възрани, има ли да се палят свещи и да са палени някои в училището свещи? Това са глупости. И това се изказват наши братя. Пастири, не, не искаме вероучение, там ще ги научат децата да палят свещи. Ако ги учат па там да палят свещи, па това не е вероучение. Кое е вероучение? Е това. Ама нема учебник. Ето го учебник. Ето го, учебника е тук. Матея първа глава, втора, трета и така нататък. Децата разбират. Но за съжаление, когато то е било подредено, всичко е било наредено тогава, всеки да се изкаже там, че България не има нужда от вероучение. И пастири, и свещеници, и владици, а то е било нагласено. Добре. Брати и сестри, първо се помолим и после. Нали? Нема разлика, че да не се връщам обратно. Сега, казвам на уния, които не съм казал. За тия дрехи. Дойдоха едни хора у дома да се помолиме за едни дрехи на децата и да ги помажа. Децата им си живеят на какви начала беха? Семейни начала. Не са венчани, но си живеят. И сега, когато посегнах да ги помажа, така се задавих и закашлях, че не можах. Разбирате ли? Защо ме спре святим? Сега дъщеря и си живее с едно момче, ние се молиме тая дреха да бъде осветена. И Бог я освещава, и я занася, и тя я облича и отива в греха. И какво благославяме? Ние благославяме греха. Благославяме греха. И Господ не е съгласен. Затова тия дрехи, като ги носите, те се освещават. Тук се освещават. И аз съм уверен, защото брат Димитър, като се моли, аз усещам помазание и присъствие. И има видение, че са осветени дрехи. И гледайте на тия дрехи като на свято нещо. И като ги занесете на болния, му кажете, благодари на Бога, че Бог показва милост към теб, че ти носиме тая свята дреха да се осветиш, а не я носете там в греха. Не я носете в греха, защото ще ядете бой. Оня път го казах, казвам го пак, то е случай. Нали? Повтаряме се, ама да не благославяме греха. Една жена се разведе с напусна там мъжа си, харесала един войник, отива в Божия църква, брат Павел да ги венчаят, обаче той знае историята и моли брат Велко Богданов ли се казваш от Сърбия, той беше на количка, ами брат Велко, ако може тия хора да ги благословиш. И той посега да ги благослови, но се обръща и каза, ама братя, вие ме карате да благослова греха. Вие ме карате да благослова греха. Тук какво прочетахме? Който напусне жена си, който напусне мъжа си и отиде да се жени за друг, какво прави? Прелюбодейства. И прелюбодейства.
Така и ние да внимаваме какво правиме. И с тия дрехи какво молиме се за покаяние. Дай покаяние. Господи милост. Молиме се сина ви да остави цигарите, да остави алкохола. Той не иска. И ние се молиме. И става в него война. Защото тая дреха е осветена и като се занесе там, ангела ще отиде заедно с тая дреха и там ще почне война. И това, когато това правиме, а той не иска, а ние искаме, това си е чародейство. Ние чародейство. Ако искате някой да бъде освободен от цигарите, тук да седне, да се моли. Искаш ли да... Искам, си се моли. Искаш ли да те освободи Господ от цигарите? Не искам. Не се молете. Не се молете, няма смисъл. Човекът има свободна воля. Вие отивате против волята на този човек и го насилват. Брати и сестри, моля ви да се молиме за Божията намеса в ситуацията, в която се намирам аз и моето семейство. Очаквам Бог да разреши проблемите ни според волята си. Слава на Бога! Амин! Нека да разреши проблемите Господ. Господи Исусе Христе, помилвай моята Кристина и Васил, съпруга ми, привлечи ги към себе си. Амин! Моля ви, брати и сестри, подкрепете молитва за сестра Лиляна и брат Николай за здраве, освобождаване, за пълно изцеление от болестите им. Амин! Подкрепете, брате и сестри, сестра Анка, в молитвите си Бог да я освободи от Паркинсона и съвършенно да я цари. Амин. Знаете, нали? На Роберт, майка му, мила женичка, мила сестра, но я на хвана тоя демон на Паркинсон, Господ да я цари нервите. Да се молим за Евелина, Бог да й даде мъдрост и Божия мир, Бог да я пази от неприятеля. Амин. Сатанинска рок група се... А, то започва тук, извинявай. За Николай да се помолим Господ да му подари покаяние да го върне в църквата. Купил си една турбичка на сатанинска рок група с надписи на звяра. Сестра, ама той знае, бе, сестра Цветанки, бе, какви са тия надписи? Какви са тия зверове, къде си ги тая мода? Мода. Деян, молитва за защита, болки в кръста и в главата. Моля се за сила в борбата с страстите. Относно моите родители Симеон и Гергана за вяра и спасение. Да се обърнат към вярата, да се излекуват от многото си болести. Амин. Деян, може би ме е търсил, може и вие да сте ме търсили, но вчера ми се повреди телефона, аз съм на село, повреди ми се телефона и които са ме търсили не са ме намерили. Той включва и изключва, включва и изключва. Преди един месец се повреди така, дадах го на ремонт, вземаха ми 15 лева, след един месец същия проблем. Така. Да се молиме за Фиданка от Пещера с този вътрешен огън. Няма откровение, не може да разбереме. Молят нейните дъщери Господ да открие защо, откъде дойде това зло. Да се молиме за Стоян от връщение от компютъра, без работа е. Андрей от Горна Оряховица и Сашо за съпруги. Господ да им помогне да създадат семейство. Мария от Варна, фармацевтка, слабее и лекарите не могат да открият каква е диагноза. Слабее,
Сега сутринта говориха за щитовидната жлеза, че някои хора пълнеят, някои слабеят и оттам може, но аз не мога нея да я съветвам, тя е фармацевтка. Да се молиме Бог да помогне да се открие диагнозата, за да се вземе правилното решение. Нали? Те са по вярващо семейство. Така, Георги, рак на белия дроб, Елия, щитовидната жлеза и киста. Да се молиме за тях за пълна победа и царение. Подкрепете ме молитва за съпруга ми Бочко. Има Паркинсон, нека Господ Исус Христос да се смили над него и да го изцери съвършено. Амин. Дай Боже да се смири, защото аз съм свидетел на 3 или 4 души, които Господ ги изцери от Паркинсон. И то съвършено ги изцери. Да се помолим на Господ Исус Христос за Мирослав, съпруга на сестра ми Галина, да покаже милост и му подари спасително покаяние, вяра и изцеление, тъй като е болен от цироза на черния дроб, да се обърне от греха към живота, който е Спасителят. Амин. Ами, говорете му, ние ще молиме, но трябва и да му се говори, да извика към Бога: милост Исусе, смили се за мен. Да се помолим на нашия Бог за изцеление, здраве и работа на Стоян, Даниел и Татяна и техните близки, за мир и техния дом. Амин. За работа. Господ да даде работа на тия, на това семейство. Моля ви, брати и сестри, в Господа, помолете се за сестра Антоанета за здраве и да се възстанови и да Господ надди Господ над нея. Знаете, дето идваше тук с патерици, после остави патериците и после сега пак сигурно не е добре. Да се помолиме за здравето на отец Стефан, за подходяща работа, за дъщеря ми Йонка и сина ми Ангел, моля и за постоянна работа за мен, сестра Русица. Амин. Дето ти дадах там този телефон, обажда ли се за това дете? Да. Не стана работа? Не. Братя и сестри, нека да се помолиме за дъщеря ми Бог да прослави името си, да я освободи от този, който я огнетява, да вложи в сърцето и желание да чете Словото Божие и да уповава само на Бога. Амин. Да се помолим и за внучката ми, Бог да я изведе от светската тъмнина и да я въведе в неговия светъл тесен път. Алилуя, ваша сестра. Амин. Не знам, тук брат Георги даде едно предупреждение за една, така аз я зачетах, говори за Норвегия. Доста е големо. Ами аз ще го прочета и ще ви го преразкажа, ако е, нали, важно да се пазят децата, да внимавайте. Ами ние виждаме къде отиват нещата. От 4 годишни в до мене отдолу е детска градина. Момичетата лягат на игрището, за да не могат момчетата да ритат футбол. Момчетата ги палят за краката, ги влачат по земята и ги свърлят навън. И двете там възпитателки седат и си говорят нещо много разпалено. Влачат ги по земята. Децата пак, момичетата отиде, легнат на пред вратата, те ги пащат за краката и ги влачат по земята там. И те си стоят и си говорят, не ги интересуват. И ако е твоето дете, да го влача така по земята, нема ли да вземеш отношение? От 4 години
да бъдат там. Защо? Защото на 4 години бабите ще им кажат за Господ, ще им кажат за Исус, ще им говорят за вярата. А там, там ще им говорят, че това е легенда, това е мит. И така ще ги учат. Но въпреки това, баби, дядовци, майки, бащи, учете децата си. От мънички. От мънички. Вижте тия в пещера. Майката, бащата, бабата, членове на партията, комунисти. Но са накарали двете си деца на Исус, 91-и псалом да го знаят на Исус. Още от мънички. Какво означава това? И после тия деца Бог ги изцерява, развърза ги, освободи. А другите не получават изцерение. Защо? Защото те са разбрали отговорността за децата си. Първи брат, учет ми, беше началник на стопанска милиция на времето. Закара двете си деца, момчето и момичето, при стринка ми и казал: вика свещеника и ми кръщаваш децата. Аз искам моите деца да са християни, да не са полковник от държавна сигурност. Отговорността е лична, лична на родителите. Ама не можеше тогава, ама не ставаше. Как да не можеш? Как за тия хора можеш? Да ги възпитат, да си вярват в Бог. Как можеше на Петко майка му да кръсти дъщеря си? Макар че мъжа и казал, гладни ще ходим, ако научат, че си я кръстила. И тя тайно отива, кръщава. Как може? През турско време да не е било, да е имало специални учения и вероучения. И ми имало е такива, как се казах тия, килийни училища. Килийни училища, децата са ги водени, са ги учени. Бабите, дядовците са ги учени и са опазили вярата. И сега може. Може, не трябва сега специално. Правителството е виновно, че децата са агресивни. Правителството е виновно. А родителите, а бабите, а дедите, като ги глезат, какво правят? Добре, други нужди. Брат Христо, знам за грабителите. Обаче грабителите са грабители. Те си грабят и пет пари не дават. А? Не, не нас да грабе. Амин. И да има хляб, зеленчуци, плодове, да се вмасите, защото богатите се внесат. А като казвам това, разбирам. Се разбира, че той знае кога да има дъжд, кога да има слънце, кога да има топло, кога да има студено. Аз не мога да му давам това. Но като се молим така, той ще направи всичко. Поне ден през Непушево, за 15 минути мина един граносен, като изсипа един град, аз се молих да не почупи всички домати, ама това е. Некои ги повреди. Да се моли Господ да покаже милост. Това е. Ей, покрай мене мина такъв облак и викам Господа и само да не падне градушка. Мина над Камарци и замина. И си мисля, да, да опази Господ. Знаете какво стана там, в Севлиево. 10 сантиметра градушка. Всичко е помлело. Севлиево имат заводи там, имат работа, всичко им е добре, обаче градушката така е. Не може да го спреме. Казвал съм ви го, брат Иван от Смолско. Един единствен евангелист имал в Смолско и му се подигравали там хората и като панала една градушка и казали, а сега, ба Иване, да видиме Господ какво направи. Той казал, Господ, даде Господ взе, да бъде името Господне благословено. Но когато брат Иван отида на нивата да види какво е станало, до санарамо всичко е смазано, неговата нива стои непокътна. И то отива и ги вика, а сега елате да видите. Елате да видите. И друго нещо ви казвам. Председателът на АПК-то в Долно Камарци ми казва,
Падна една градушка и аз бех на полето и се скрихме там, щеше да ни потрепят. А като под една такава каруца отдолу застанахме и то под дъските. Удра! Толкова, десетина сантиметра цялото поле. И отивам при този председател, Богдан Белчев, и той казва: абе, знаеш ли, интересна работа. Градушката е до Стърглинската мера. До Стърглинската мера е смазало Камарската, а нагоре нема никаква градушка. Ама викам, Стърглене са по-вярващи. Те са по-вярващи, те вярват, те, църквата тук е празна, а ония там си пазват и се молят. Затова е така. Затова е, приятелю, така. Защото ония хора се молят, опазини от градушка, опазини от наводнение, опазини. И затова брат Христо е прав да се молим. Господи, опазини от градушки, опазини от наводнение. Ние се молим, опазини от земетресение, пазини. Слава Богу, че ни пази. Сега, сложен е проблема. Знам, че някои ще кажете ми: брат Петре, всичко правиме за възпитанието на тия деца, ама такива са. Училището, улицата им помагат. Има и други, наследствена обремененост, има и трети неща. Но ако ние сме в изправност пред Бога, нещата ще се оправят. Нещата ще тръгнат. Ноги глезиме. Сега и ти, Николай, сигурно си го глезила толкова. А, не. Била си много строга. Тогава има наследствено време. Скажи се. Аз съм от Стара Загора и съм сърдечно благодарна до Бога, че днес мога да бъда тук между вас. И искам да представя моя лична нужда. От няколко години съм болна от диабет. Високи стойности на кръвната. Имате ли време? Имаме. Време имате ли да се молим след? Имате време, да. От колегите ми се засяга и зрението, имам отклепване на стъпилото тяло, когато много висок холестерол, урологични проблеми, и ако имате на сърце, да ме те се молиме. Добре, добре. Диабет. Кажи, сестра. Преди един месец аз станах тук да представя една нужда, защото изведнъж се открива много болести на коремните органи. Твърдяване на далака, сериозно лечение, дробно камъни в жлъчката и обреждане на бъбриците. Ама това е за тебе. Да, това за мен е изведнъж. Правили сме изследвания, следяла съм. И се помолихме и след 3 дни Бог ми показа една билка в моята градина и каза: яш от това. И аз се отворих една книга и прочетах. Единствена тази билка е за черен дроб, за далак и против камъни в жлъчка. И за камъни. И се сядах, приех и... Ми кажи и ние да я знаем. Тя предсъхтя вече. Рединка. Как? Редика. Не го знам. Сестра, здравки, знаеш ли го това? Тя не чува. Знаеш ли я тая бил? Не. Редика. Редика. Ще ни я кажеш, който се интересува. Добре. И камъните в жлъчката не ми го написала на рецептата. И аз късно почнах, нали, да го пия, защото тя като видяла изследването и решила, че няма нужда да ме лекува, че се отива. А, да. Ами, и след един месец аз отивам и правим кръвни изследвания като на чисто здрав човек. Слава на Бога. И сега тук имам едни болки, защото тя не си е за стомаха, за тия коремни органи. И ме пригърна и вика: кой ви внушава, че умирате? Вие сте напълно здрав.
Кой ви внушава? Дявол? Сега имам, нали, пак искам да се помолим, за да се изчисти абсолютно всичко. Че се помолим? Като и споменах първия път, за Бог така почна да се смее. А след това, като отидах и като видях резултата, става ти чудеса. Но с тази диагноза, нали, хората си отиват. Ами, и аз, моята лична лекарка, ми изписа нещо там и аз го чета от кое. Мащерка, не знам кое от други работи. Ами аз мащерката мога да си го набера там, защо ще го купувам от... Но това е, голяма част от лекарствата са от билки. И не е противно на Бога. Толкова години в двора и съм имала за трева и съм я махала на дете, рязала съм я. А сега си я вадих си какво от нея. Ами Господ те е насочил. Благодарността е на Бога, сестра Цветанка. Ще се молиме за тебе също. Добре, сестра Цветанка. Калабина? Да, Калабина. Божия църк. Тя обаче е зон инсулт и лежи повечето от няколко години. И аз понеже обещах да се помолиме и да се помолиме за Тони, на Антоне, защото съм открили вирус хепатит Б. Ама абсолютно се забранява алкохол. Да, да, но не да, но вярвам, че Бог е допуснал това нещо, за да го заведе по-близко до него. Това Бог бъде допуснал. Еми, ще се молиме, ама това става чрез заразяване от храна ли, от какво ли тия хепатит. А, заболекар, да, да. Той е водил много на заболекари. Дали от това, даже тя му е казал, че може не 10, а повече години да го имаш без да го знаеш. Без да знаеш. Да, ти казвал много хора без да знаеш, но има това нещо. Но аз вярвам специално... Ами ще се молим и тоя бацил на хепатита, Господ да го изгори, да го унищожи. Добре, кажи сестро. Само че е много по-тежа в Коя е тая, Ани? Дъщеря ви. Дъщеря ви. Добре. А ти це. За работа. Ще влезем в Небесното царство за работа, ще молим да нопа тия управници сега като вземат властта да отворят работни места. Защото хората искат работа, искат да работят. Нали? Господ казва, с труд и пот ще изкарваш прехраната си. И за да има благословение, трябва да се поизпотиме малко. Трябва да се работи. Но виждате, че чужди фирми са заграбили, експлоатират българите
ограбват България, изнасят злато, изнасят всичко, което е ценно. И за българите, защо? Защото сме отстъпили от Господ. Писано е. Тие, които ви отграбват, колко пъти ще ви повтарам, ще ги накарам да дойдат да ви се умилкат. Ако изпълнявате моите заповеди, ако слушате и изпълнявате Словото, Господ ще промени нещата. Той ще промени нещата. Никакви планове, никакви програми, тия програми ги видяхме сега. 23 години програми само правят. И от тия програми, какво? Нищо и половина. Програми, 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 хората са без работа, искат да работят, едва свързват двата края и само програми правят. Тая програма, оная програма, тоя е икономист, он е специалист, тоя не знам какъв. Хората викат, искаме повече такива финансисти, които да не крадат. Ама не може финансист да не краде, той знае всички далавери там. Добре, да се молиме за управниците, Господ да ги им даде мъдрост, да се смилят над народ. Кажи, сестро, и да се моли. Нека да бъде слава на Господа. Амин. Слава името и любов за мен, голямата любов. Защото благодарение на Господа, брати и сестри, истинно прославя Господа. Аз имам нужда, но нужда те не ще оставам назад. Първо си на прославя моя Господ, защото е велик, защото може всичко, защото Бог може благословено да бъде името му. Амин. Защото истинно е любов. Благодаря на Господа и на всички, които чакаха в молитвата за дъщеря ми Ирина, аз тук е спомена готова чиста да има ум Христов и вярвам, че ще го има и вече почна да действа Бог със сила. Преди близо две години, години полна и повече минаха, когато получих инсулт тук, като една хорта кръсия, като ме видяха. Сега се възстановявам. Изядах от инсулта трета степен, бях абсолютно без движение, без говор, без разбиране, без нищо. Най-тежкият институт бях. Брата ми е свидетел, който ме намери на живота, беше ми правил пералната. Аз не го помня, но той ме помни какъв труп ме намери. С рани. Бог затвори рани за една седмица. Бог почна да ме стига бързо. Благодаря на Господа. И когато ходих в болницата, те мене ме познаха. Доктор Калкандиева, втора градска, познава детето, дъщеря ми, която съм молише за мен всеки ден, тъй като виждам обръжда се гърба и казват, не може ми да помоги, нищо тя умира. Обаче, благодаря на Господа си, почти цяла България се молиха за мен, не само тя. Господи, бъди мама, тя много много обясняваше словото. Господи, бъди, ще я слушам вече, Господи. И Бог послуша молитвата, която доктор Калкандиева казва, ама това майка ти е. Тя века ми, да, ама тя може ходи. Да, векам доктор Калкандиева, може ходи. Не мога да говоря, Боже, почна да закръсти жената, това е велико Божие чудо, казва. Това е чудо и каквото тя да го каже веднага на моите хора. Другото свидетелство, което е благодаря на Господа, от тогава нещо има винаги борба. Детето, което бях отложил тук, тя беше стигнала до 4 километър, брата се спомня Елина. Тя беше усегнала демонично намесване, защото някой не беше звънят моето изсирение. Частен или свидетелство, и благовествам и устата ми не спира въобще. И няма да спре никога, братите си си. Ако днес се прославя Господа, поне един път аз за мен живот няма. Казвам и го честно. Казвам и го пред всички, ти го казвам, заявявам. И небето и земята нека да чуят. Аз не мога да не говоря за Господа, защото вътре огъня ме сгаря. И тя беше ударена дявола, детето ми почина, като излязох от кома. И сина ми почина, той го познава, беше пан от третия етаж, когато се молим за него. Тогава остана живо детето. Но после дявол му удари по най-тежкото место, защото 40 години съм чакала да бъде ударял, а се получи обратното. Но Бог пак ми дигна, алилуя. Благодаря на Господа, че ми даде сила да преживее. Но удара, който получи с дъщеря ми, когато беше сина до лудница и я вързаха там. И тя казва, мама, какво стана? Какво ли стана, викам, аз не мога, но има едно име Исус, което преди 20 години задава, че лявата ръка, хващам и му късам главата с името на Исус 4 пъти. Исус, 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 и то се откъсна главата и падна.
Това са тези третата змея, която пада на сън, която съм преди 25 години съм върна. И той се сприл на тая ръка, наистина тая ръка, вие до тук сега, понеже детето като стана така, спадна тогава. Беше мълдъл, спаднаха ръката ми стана така, но не се бое, дето каза брат, по-добре си на ръка. Отколкото дотида с две ръце във фазата. Затова сега ви моля, тъй като той не мирясва, Бог да му запрети. Той няма мира, защото искам да славя Господа. И той сега започна да действа в нея по друг начин. Била съм, била влюбила в някого и не знам какво. Викам, ето това не е от Бога, викам. По телефона само, как така викам, по телефона, какво ще чуеш. А мамата брата на сна е СМС. И той е СМС, обменете, братя, си какво е. Да те прегърни Словото и да те целуни Святия Дух. Викам, това се отнася за теб. Святия Дух, те ще целуни, викам, и Словото ще прегърни тебе. Защото момчето не знае нищо, не го обича, благодаря на Бога, него да благослови. Аз не го знам кой. Но сега ви моля, молете се отново тя да влезе в пътя, защото Бог иска сигурно да я потреби за славата си. Няма да млъкне устата ми, ще славя Господа. От моя Бог по-силен няма, защото когато бях там, той дойде до мен. И усетих любовта му, той ме прегърнал зад тук и почна да плаче. Когато да му служават вече от този свят. И викам, Господи, много голяма любовта ти не мога да я полагам и почна да плаче с глас. А от нея другия ме пита, защо толкова бързаш, викам, освободете ме вече. Бързам, викам, за сестрите ми да им кажа за голямата любов, от която се плаче. И сега на всички ще казвам, че Бог ми има дума и любов за мен. Много неща има, но няма да ги кажа, защото съм много и сега благословен да бъде Господ, защото съм онлайн молитви. И сега ще ставя името му до край. Знам, че тя ще бъде здрава, но моля цялата църква Ева се казва. Наистина да стане Ева. Тя много претегли. Тя беше събличала голова, така ще под земята дол. То беше много тежко облича и пипирата каква е. Но ние не повярваме тази пипирата. И Елена и Селена в името на Исуса не повярваме, че тя може да бъде Селена. Но Господ победя да бъде. Благословен да бъде Господ. Това е да бъде да поставя Господа. Бог ти чуй молбата ми за България. България ще бъде благословен, защото Бог я обича. Никой няма да спре Божията ръка. Благословен да бъде Господ. Амин. Друг, има ли? Да прослави Бог. Кажи. Да се молим за плещите ви. Добре. Защото продължават проблемите. Но обличайте се. Сега времето вижте какво е. Тръгвате по такива ризи и после олене на стена. Кажи. И аз искам да се прославя Бога. И го славя много по-добре сега. Слава Богу. По-спокоен, по-така, по-разумен някак си. Просто малко по-друг, малко по-малко. Добре. Така Христ... Бог да го докосна съвършено да стане нормален човек, така да се казва. После искам да го благодаря. А дъщеря ми, майка на Любослава, тя от няколко години, от 3 или 4, не може да се влезе на работа за асистент, нали, сега имат някакъв. Да. И тук сме молили се, сега слава на Бога, прилели на работа. Добре. Ще работим. А, добре. И на мен много да, асистент. Много помага. Аз ако не той направо съм се отишла жива. Малко нещо сега наскоро, нали, да на всичко. Заболя кръста, но не мога да вървим изведнъж. Нищо ми нямаше, боли кръста, ходим на млада. Ходи, викам, Господи, какво стана, защо е така? Да на утре, що трябва да ходя при Любослав, няма кой, майка тича да уреде работа. Сутринта става, нищо ми няма. Ама все едно никога не ми болял, не кръста, нищо. Слава на Бога. Добре, слава на Бога. Там сестра отзад, дето ги черка. До покаяние. Милост Господи. Сестро, сега кажите от Чикаго. Самуил се казва. Да. Как? Самуил. Самуил? Да. Като пророк Самуил. Кажи, сестро. Кажи, какво ще ни кажеш? Какво става в Америка там, тия бури? Искам да благодаря на Бог, че днес с Неговата милост да бъде тук в, пред тези прекрасни братя и сестри. Този прекрасен колектив, който имате, Бог да ви благослови. Живи и здрави да се нека благодаря благодат винаги. Просто се възхищавам, че залата ви е пълна
тъй като това събрание, което аз съм посещавала в Чикаго 3 години, повече от 20 човека едва ли някога. Едва ли се събират? Да. Няма. Е, днеска те са 3-4 дена празник, така че не сме много пълни, но следващата сигурно ще бъде препълнена. Много добре, много добре, слава на Бога. И как бе, там в Америка, нали, повече вярват от нас? Какво е това 20? Ние сме си българи, където и да сме. Дали сме в Америка или в България, ние сме си ние. Ние сме си българи. Ние сме си българи, няма такова нещо. И искам да ви кажа, че Бог върши чудеса. Слава на Бога. Чудо с мен. Преди да повярвам, аз бях едно кълбо от нерви. Бях едно вечно мърморещо същество, вечно, от нищо не ме радваше, нищо. Тобе, нямам думи да кажа. Дявола беше 1000% в мен. Но сега, благодарение на Бог, Бог превърна тъгата ми в радост. Бог промени. Слава на Бога. Бог промени мислите ми, пътя ми. Бог промени всичко в мен. Чрез Неговата сила сега живея, чрез Неговата милост сега съм добре. Преди няколко дена направих пълни изследвания, исках да видя как съм. Тук имам близка докторка, която ми е повече от сестра, не приятелка, а сестра. И тя ми казва, добре, аз когато знам как съм те водила до кардиологичния кабинет, да не ти стане лошо там пред вратата, когато ти не можеш да се крепиш. Нямаше нещо, което да нямам, и захар, и кръвно, и какво ли не. Сега нямам нищо. Благодарение на Бога. Слава на Бога. Благодарение на Бога. Повярвах от цялото си сърце. След 1000 превратности в моя живот, за мен днес животът се нарича Исус Христос. Амин. И пътят ми е Исус Христос. Не знам защо Бог мен избра. Да ме върне от Америка, когато ми оставаха само 3 години до пенсия да взема. И сега аз съм с една пенсия от 150 лева в България. Но слава на Бога, имам ли Бог, аз имам всичко. Не ме интересува, че утре ще остана без пари, защото моята пенсия е писана на разплащателен Бог на дъщеря ми, за апартамента ми, който живее дъщеря ми. Така че няма значение това. Важното е Бог да е с мен. И аз съм с Него. И ти с Него. Днес бях в Байки, преди няколко дена отидох да благовествам. Бог ме върна оттам да благовествам за Него. Не съм се спряла да говоря за Него, защото, както казва една сестра тук, за Него само говорим. Всичко, което прелива в сърцето, той излиза на устата. Няма къде да отиде на друго место. Всичко излиза на устата. И аз благодаря на Бог, че една женичка видях в Ванки на 86 години, която е чисто сама, седеше на една клетка, говорите. Даде ми жената телефона и днес отидох, занесох и някои работи на жената. Е, мога да ви кажа, че направихме една молитвичка, казахме си с нея. Тази жена от цялото си сърце се помоли. Нека Бог да освети сърце. Амин. И да ви да я приеме. Толкова заболяване. Казва се недялка. И бих ви помолила, защото със сигурност тя днеска приема. Как се казва? Недялка. Недялка от Банки. Да. Ще ви дам и телефона ви. Добре, ще се молим. Ако можете по някакъв начин да отидете до нея. Че можем, сигурно. Да направите някакъв. Защото аз в понеделник ме праща Бог в моето село. Не знам защо там ме праща. Нямам представа. Бях там, върнах се. Никой не ми повярва в това село. Те не на мен, те на Бог. Ама, вися, те няма да ти повярват, ама ти като говориш, ще дойде време, когато ще повярват. Ти сега сееш. Ти искаш веднага да жениш. Не може. Добре, се помолим и ще я потърсим. Дъщеря ми. Добре. След няколко дни ще прави операция, генетична. Аз мислех, че тя е повярвала, обаче се излъгах в нея. Помолите да дойде на църква днеска. И не мога сега, когато има възможност, ще отида. А иска помощ от Бог. Просто нямам сила с моите да се справя. Еми на сила хумост не става. Друг ще я покани. За съжаление. Бих желала, Илияна се казва, нека да се помолим Бог.
Добре, добре. Сега. Амин, амин. Добре. Накъсо. По-накъсичко, че времето лети. Ама брат Димитър стои прав от половин един час. Вече. Какво става? С електричеството, значи гърмат кръщи, падат пролейтен тракти, гърмат, не знам коя е причината. Еми, трябва си майстор, електротехник, да дойде да провери. Понекога да, стават такива неща. Нещо окултно, майка ти да не се занимава нещо окултно. Не знам, преди аз... Питай я. Не знам. Има такива случаи, нали, пали се телевизора, гаси се телевизора, гърмат... Защото лукавия може да го направи. Ами добре. Пламен какво прави сега? Кога ще идва? Ами края на другия месец. Другия месец, края. На сега добре. Изследванията всички са. Всичко е добре, нормално. Аз имам нужда... Гърбното е едното нагоре, горното високо, долното ниско. Долното ниско. И аз съм така горе долу. На седмица се чудих, правих ги, не смех да тръгнем за общо. То ще му тая глава. То е от единето. Нема да се нервираш за нищо. Не, нямам. Отнемам никакви нерви. Добре. Господ чу. Обаче чух един глас. Който ми каза през седмицата за женски глас беше, се казва Лора Стаматис и министър Матейко в 50 дни ще бъдат издухани. Кой? Лора Стаматис. Стаматис? Да. Е, това някой гръцки. И министър Матейко. Матейко. 50 дни ще бъдат издухани. Какво беше това? Ви не знаем. Знаете го, записах през нощта. Не знаем. Добре. Като минат 50 дни ще видим. Ами да се изправим и да се молим. Слава да бъде на името ти, Господи. Благодариме ти, Исусе, че си дошъл между нас. Събрани сме в Твоето име, с Твоя Дух, да ни подкрепиш, да ни изобличиш, да ни изцериш, да ни утешиш. Господи, ти чу колко много нужди се прочетаха тук на това място, но преди да бъдат написани, ти ги знаеш. Ти знаеш и нуждите, които беха представени за дъщерята на тази наша сестра, да я докоснеш, да я разбържиш, да я освободиш. Молиме те за дъщерята на сестра Розалия, да я развържиш, да я освободиш, да я привлечеш към себе си. Нека Твоята милост да протече през нейния дом, през дъщеря и мъжей. Молиме те за дома на сестра Цветанка, докосни Николай. Развържи го и освободи го, Господи, и да не погине душата му. Молиме те за Николай и Лиляна, помилвай ги, благослови ги, развържи ги и цели ги. Милост за Ангел, милост за Йонка, милост за брат Стефан, Господи, помилвай ги, благослови ги, развържи ги и цели ги. Милост за Деяно, освободи го от главоболието. Ти си мощен и силен да го развържи. Милост за Любослав, Господи, укроти духа му, да кротува. Господи, помилвай го, слава Тебе. Господи, помилвай брат Тони, развържи го и цери го и освободи го от този... Какъв беше? Хепатит Б. Моля те, тези микроби на хепатит Б да бъдат умъртвени чрез огъня, силата и действието на Святия Дух. И той да бъде изцелен, развързан и освободен. Слава да бъде на името ти. Молиме те, Господи, за брат Пламен. Изцери го и помилвай го.
Молиме Ти за другия пламен, развържи го от алкохола и цигарите. Господи, смили се за него, слава да бъде името Ти. Мир дай и радост дай в домовете ни, Господи. Врага се промъква и съсипва мира на Твоя народ. Молиме Те за това място, за тази църква, Господи, упази я, защити я от противника. Господи, запрети му, Господи. Молиме Те, Господи, да благословиш сестра Ваня и дъщеря и целия дом. Но молиме Те да освободиш дъщеря й. Помилвай я, развържи я и дай мир в душата й, Господи, да Те търси теб и да не се отклонява нито наляво, нито надясно. Слава Тебе, Господи, помилвай Георги, рак на белия дроб, стопи раковите образования и възкреси го за нов живот. Молиме Те за Елия, Господи, и изцерищи товинната жлеза. Господи, молиме Те за тая киста, очисти я, изгори я и цери я, Господи. Сине Давидо, смили се на Твоя народ. Милост за България, опази България от градушки. Ето на много места паднаха в Габрово, Велико Търново, Севлиево. Господи, смили се за нас. Помилвай ни, Господи. Бъди милости, благодариме Ти, че си ни опазил тая година от наводнения, опазил си ни от земетръс, опази ни от градушки, слава Тебе, благодариме Ти, молиме Ти за всеки един от нас сега, мини от глава на глава, от сърце на сърце. Изцерявай, молиме Ти, защото си универсален лекар. Пораси ни с Твоята кръв, очисти ни от всяка неправда и чрез Твоите рани, Господи, да получиме изцерението, което Ти си изработил на Голгота, на кръста. Нека от Твоите ръце да изтече сила за изцерение. Изцерявай и премахвай главоболия. Изцерявай и премахвай синузити. Изцерявай очи. Изцерявай уши. Отваряй ушите на, отвори ушите на брат Иван да чува. Господи, слава Тебе! Моля Те, изцерявай всички жлези с вътрешна секреция. Молиме Те за тази жена Мария от Варна. Не мога да открия диагнозата. Ние Те молиме, Господи, тя самата да разбере каква е диагнозата. Какво е заболяването й? Подари спасително покаяние. Господи, освободи я от атаките на противника. Господи, помилвай я, молиме Те за Деян. Изцери го, Господи, помилвай го, освободи от всяка напаст на противника. Мир дай в душата му. Молиме Те, Господи, за нашите сънародници в чужбина, където са. Чехия, Германия, Америка, Канада, там където има наши сънародници, Африка, Азия, Китай, Сингапур, Господи, където и да са. Пази ги и помагай им, Господи, на силите. Молиме Те за всички тия люди, които искат да работят. Благослови бизнеса им, благослови труда им, благослови ги, Господи. Моля Те, благославяй ги и помагай им. И мъдрост им давай как да постъпят, за да благоуспяват, но преди всичко да се надяват на Тебе, Господи. Молиме Те за младежите, за учениците, за студентите. Молиме Те за малките дечица на България. Пази ги, Господи. Пази децата на България от крадци, от разбойници, от убийци, от грабители. Милост, Господи, за сиромасите в България. Помилвай народа ни и опази народа ни от грабители, които тайно, явно, против закон и със закон грабят и ограбват този народ. Молиме Те и за управниците, които ще управляват България. Не знам дали избраха вече правителство, но което го изберат, Господи, не им позволявай да се обличат в грабеж. Ноги изобличавай, разкривай,
и вложи в сърцата им да се замислят за този народ, защото и те са от този народ. Помилвай управниците, помилвай, Господи, лекари, заболекари, помилвай полицаи, военни, смили се за тях, молиме те за Ани, която служи казармата и казва, клеветят се едни други. Ето, Йоан Кръстител, дойдоха при него военни и попитаха какво да правим. Не се клеветете едни други. Господи, моля те да ги опазиш тия наши сестри, които са в казармата, от клеветите на колегите и колежките им. Слава да бъде на името ти. Алилуя! Алилуя! Господи, помилвай, благослови полицаи, съди, адвокати. Разкривай, изобличавай всяка лъжа на прокурори, на съди. Господи, разкривай ги, спъвай ги, насмитай ги, когато лъжат. Господи, слава да бъде на името ти. Молиме те, ти да управляваш България. Влез в Народното събрание и изобличи всяка лъжа и измама. Разкривай лъжите и измамите. Господи, помилвай страната ни. Вярваме, Исусе, че ти бдиш над България и пазиш България. Благодариме ти, че до сега си ни опазил. Пази ни и занапред, Господи. Молиме ти за тази сестра, която е била много болна и лекарите се чудят как са изчезнали болките и страданията. Ние те молиме, Господи, да й дадеш съвършено здраве. Милост за Димитър, Господи, предстои му дело. Нека се изпълни волята ти и той да бъде развързан, освободен и да спечели това дело, защото спечели го, върнат го, пак го спечели, пак го върнат. Моля те, Господи, да се разреши този проблем в живота му. Сине Давидо, смили се за всички твои люде. Молиме те, Господи, за всички църкви, деноминации, наши брати и сестри, православни католици, евангелски християни, Господи, всеки, който изповядва името ти и вярва, че си го възкресил, Отче святи и праведни от мъртвите, благослови го и злей духа си върху него, както си ни обещал, че в последно време ще изливаш духа си на всяка твар. И сега ние чакаме, излей духа си върху това събрание, защити това събрание, изпълни ни със силата си, святи душе, слава тебе, алилуя, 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 изпълвай народа си, Господи, слава тебе, защищавай, молиме те, сираци, вдовици, сиромаси, страдници, Господи, Сина Давидов, смили се. Молиме те и за Твоя Божий дар, дай му спасително покаяние и дай да намери пред некои лекар милост да го оперират, Господи, и да спрат болките му. Смили се за него, Сине Давидов, милост за Твоя народ, милост и за сестра Веска, Господи, получила е инсулт, не може да говори, не може да ходи. Лекарите казват, здрава е, нищо и няма, нема инсулт. Ти знаеш дали има инсулт, дали няма, ако е психично заболяване, ако е дявол, демон, който е свързал и е бързал устата. Смамри го в името на Исус, душе святи, измъкни го от тялото й и освободи езика й да проговори. Слава да бъде името ти. Благодариме ти, славиме ти, те величаеме, свята Тройца, един Бог в три лица. Поклон на святото ти име. Господи, помилвай ни, слава тебе. Сега желаеме всички заедно да ти се помолиме. Отче святи и праведни с молитвата, с която твоя син ни е научил да се молим. И като се молиме да казваме, Отче наш, който си на небесата, да се святи името Твое, да дойде царството Твое, да бъде волята Твоя, както на небето, така и на земята.
хлябът наш насъщи, дай го нам днес и прости ни дълговете наши, както и ние прощаваме на нашите длъжници. И не ни въвеждай в изкушение, но избави нас от лукавия, защото е Твое царството и силата и славата во веки веков. Амин. Вярвам в един Бог Отец, Вседържител, Творец на небето и земята, на всичко видимо и невидимо. И в един Господ Иисус Христос, Сина Божия, единородния, който е роден от Отца преди всички векове, светлина от светлина, Бог истинен от Бог истинен, роден, несътворен, единосъщен с Отца и чрез когото всичко е станало, който заради нас човеците и заради нашето спасение слезе от небесата и се въплати от Духа Святаго и Дева Мария и стана човек и бе распнат за нас при Понтия Пилата и страда и бе погребан и възкръсна в третия ден според Писанието. И се възнесе на небесата и седи отдясно на Отца и пак ще дойде със слава да съди живи и мъртви и царството му не ще има край. И в Духа Святаго, Господа, животворящия, който от Отца изхожда, комуто се покланяме и го славиме наравно с Отца и Сина, и който е говорил чрез пророците в една свята, вселенска и апостолска църква, изповядваме едно кръщение за опрощаване на греховете, чакам възкресението на мъртвите и живот в бъдещия век. Амин. Така може да седнете, ако има някакво откровение, казвам. Ама не ги крийте, после вънка да ми разказвате. Ако имате видение, не се притеснявайте. Вие нормални хора сме тук, не сме някакви специални. Някакво жури. Да, кажи, брат. Мария от Варна, така е много, че Мария от Варна. Така. Една ваза с рози, такива, не бели, а кремови, да ви знаят. Седнати и копта на червена и една черна, ама всичките рози са повекнали и има една черна роза. Тя розата благоухание, нали? Цветата е добро нещо. Да не би, да има някаква омраза към някой, де да знам. Те ще се обадат. А черна роза. Само една от тях. Само те са букета на една сам. Една, да. Добре. Друго. За дрехите, като се молите, с бразилите, като се молите, при ремонта на велосипедите, тия майсторите имат едно такова приспособление. То е като една вилка обърната в опък и слагат колелото така, на вилка. Върта, да концентрова каплата, да не бие. Е, виждам това, не виждам човек, не виждам как се върти и стои на тази стойка за ремонт. Еми тия, които са донесли дрехи, Господ ще ги постави там на стенда си и ще ги провери. Ако са в изправност, нали ще получите изцеление, ако не са в изправност, да върват към покаяние. Жива. И преди молитвата тук, като брат и сестри по-скоро представяха проблеми, големи и малки, така си спомних
че тия проблеми в дома аз ги имам и не казвам, че сега нямам, но сега съм по-малко, слава Богу. Си спомних за тук едни стихове, аз често си ги така чета, те са в първо Тимотея, втора глава, първи и втори стих и те казват така. И тъй моля преди всичко да се принасят просби, молби, да се принасят просби, молитви, молби, благодарения за всички човеци, за царе, за всички, които са на власт, за да преминем тих и мирен живот, пълно благочестие и чистота. Значи, като имам проблеми, аз нито имам тих, нито мирен живот. Ама ако го правя това, така си разсъждавам буквално, тогава тия проблеми трябва да, ето ли като лекарите, да отзвучат и да дойде тих и мирен живот в благочестие и сериозно. В един проблем е сериозно, са тук, ако той е в чистота. Но той е едно и също според. Ние ще се молим, но също така трябва да полагаме и старание да живеем такъв живот. Търсете мир и онова освещение, без което никой не има да види лицето на Бога. Значи трябва да го търсим. Трябва да търсим и мира с хората. Да престанем да мърмориме, да ротаеме, защото постоянно негодуваме, ротаеме, нали, против тия управници, против они управници, все си мърмориме и искаме благословение. Господ ги даде, Господ ги взе, Господ поставя царе, Господ сваля царе, Господ поставя управници, Господ сваля управници. Едните като не врат, сваля ги, слагат други. Обаче не може да очакваме ние от човеците такива, нали, велики неща да направят, защото не могат. Ние сме човеци, сме ограничени. Няма да стане, ако се надявате тук, който ще да, която ще да е партия, да направи рай България, няма да стане. Защо? Защото има дело. Защото има лъжа, защото има кражба, защото като хората, които са били, аз вярвам, че някои от тия комунисти, партизани са били идеалисти, отишли са там да се борят, да направят това общество, обаче те не знаят, че има дело, който само ги чака да тръгнат по стълбичката на Смирнински и да се качат после отгоре и да кажат всички човечи са, нали, добре, нямат проблеми, те живеят съвсем друг живот и техния проблеми, че това има 150 лева пенсия там сестрата или он е с 100 лева и че няма хлеб, това техни ги вълно. Те живеят друг живот. Това е истината, не се заблуждава. Не може, повтарям го, един дядо там го питат пред университета. Може ли човеци да построят рай на земята? Не може, вика, защото рай се строи от ангели, а не от грешници. И особено това, ако са кръци и разбойници, вика, като от тия нашите управи. Какъв рай ще се построи с крадене и с грабене? Но те си живеят друг живот. Те не виждат това, което става. Само че ще дойде време като богаташа, ще затворят очи и тогава ще видят къде ще се намерят. А ние, християните, трябва да вършиме правда. Да говорим истината, да вършиме правда и да сме благодарни на това, което имаме. Имаме ли хляб? Имаме ли сиренце? Имаме ли чай? Имаме. Е, печени агнета сега и печени прасета, те са вредни за нас. За нас. Те са вредни. По-добре на салатка, на репички, така и на... Верно, че и доматите, и краставице, 3 лева домати, не знам колко Господа ги вразумява, ама пък стегнете се малко, вие сестрите, ако имате некъде градинка, наседете си, берете си, които можете. Но това са бели кахари. Друго е страшно. Баща й, болен от рак, не знам, там друг, дъщеря й. Къде е ти? Ето е, дъщеря й. Сина й. Това са проблемите, за което ние трябва да викаме и не само тук, сега 10-15 минути молитва, ами като се прибереме вкъщи тия човеци, които ги чувате, молете се за тях и тогава ще премине тихи, спокоен живот.
тогава, като се молиме за тях, а не да ги съдиме, той е такъв, он е инакъв, той е така, той е. Забравих, нали, да ви предложа да се помолиме за брат Евгений, там и групата в дружба, защото той е Зандано. А затвориха църквата? Моля? Запечатаха. Запечатил е. Там има две стаи. Едната е... Каква беше там? Нека Бог се там. Едната беше за... Нещо учила ли там? Продаваха. Оптика. Моля. А другото беше на Червения кръст. И те, общината им разрешават. Помогнали са им. Доколко знам и брат Павел нещо им е дал там пари да... Бутната стена да я направят, да я приготвят и когато я приготовяват вече да влезнат, да се събират там, две стаи са ги събрали, Зандано отишъл и каза, тия са секта. И заместник мета дошъл и залепил лепенките, щом са секта, не може. Не може. Каква секта са? Събират се хората да се молят на Бога. Роми имало ми и ромите, как ще се интегрират, нали така се интегрират, като се събират, като се молят, като се чете Евангелието. А то не е това причината. Те са му плащали там за ток за осветление, той не е плащал. И сега има да плаща 300 лева за ток или за осветление и иска брат Евгений да му ги даде 300 лева. И отишъл и ги е наклаветил. Ами да се молиме да се разреши и техния проблем. А и тук, нали, това събрание, да се молиме за това събрание, защото, не знам, Господ да ни пази, да не се отклониме наляво надясно, знаете, че имат апетити там. Нали, община ли, какво ли, що ли, да се молиме да се запази тази сграда, да събираме. Аз си спомням, нали, и брат Тома казваше, баща му е казал, Томе, пускай тук да се събират хората, каквито е да се събират, да се молят хората. Затова е направена тази сграда, да има молитва, да се слави Бога, да се прослави името на Бога. И това правиме ние. И има недоволни винаги. Винаги ще има недоволни. Знаете, от кога с брат Димитър Куличев, от Първа Евангелската, в дружбата, горе Емил Марков, не знам къде се... От едно место ни изгонат, ние идеме на друго. Е, тук се задържахме повече и това си е църква, това си е направено за тая работа. Докато другите клубове се събират, пушат, пият там тия клубове, на другия ден ние отиваме да се молиме. Това не е осветено място, тия клубове на разни партии. А тук си е за тая работа, това си е църква, да се молиме и да едни други да се подкрепяме и особено семейството на сестра Ваня, да се молиме по-усърдно за този дом. Добре. Друг има ли някакво откровение видение? Кажи, брате. За брат ми, концентрация. Да? Виждам две неща. Едното е един чук, с който се колорят перони в една страна, а другата се вадат пероните, а другото е Сатана. Те две неща не виждам за мен. А другото какво? Това е Сатана. Сатана. Я по-силно го повтори, че не разговаря. От едната страна... Едното нещо, което виждам за Ника, е чук, с който от една страна се колорят перони, а от другата има такова... Като писвата, хора, които са вълна, това да трябва. А това за кво е? За дрех? И двете са за Николай. За Николай. И двете за Николай. Еми, то си е така. От една страна Господ го привлича, а от другата страна дявола го привлича. И той има свободна воля. А ние трябва да му помагаме да вземе правилното решение. Защото нема сила. Нема сила. Нали, казвам ви за този случай, нали, онзи ден там бехме при един брат. Нали, казва, аз като кажа един месец няма да пуша. Нали, аз като кажа. Ама то знаеш ли какво става? Дявола му казва, един месец ти давам отпуска, няма да пуша. Ама след един месец пак си мой. И Николай е същата работа.
За едно време се освободи, след това пак го върши. Не е развързан съвършенно, не е освободен съвършенно. Такива човеци не са освободени. Не са освободени, ние трябва да се молим и Господ да го развърши. Добре, брат Димитри, заповядай. Бойка, тук ли? Малко, нема. Слава му. Да дадем слава на Бога. Много се радвам, че пак сме заедно. И ще продължим нашите размишления. Посланието на апостол Павел към Ефесяните от 1 до 9 стих. Деца, покорявайте се на родителите си, Господа, защото това е право. Учите баща си и майка си, което е първата заповед с обещание, за да ти бъде добре и да живееш много години на земята. И вие, бащи, не раздразнявайте децата си, но възпитавайте ги в дисциплината и наставление Господне. Слуги, покорявайте се на земните си господари с страх и трепет, простотата на сърцето си като длъжност към Христос. Не работете само пред очи като човекоугодници, но като Христови слуги изпълнявайте от душа Божията воля. И слугувайте с добра воля като на Господа, а не на човеци. Понеже знаете, че всеки слуга или свободен ще получи от Господа същото добро, каквото върши. И вие, господари, струвайте същото на тях, като се въздържите от запасването, понеже знаете, че и на тях и на вас има Господар на небесата, у когото няма лицеприятие. Амин. Баща Небесен, благодарим ти за всичката твоя благост, милост, непрестанна грижа. Благодарим ти за Словото, което си ни дал да се получаваме от Него. Молим, Отче, благи ти със Святия Дух, да ни разкриваш Словото си, да разбираме това, което ни казваш и да го вършим в нашия живот, за да бъдем изпълнители на Твоята воля. Най-сърдечно сме ти благодарни за Господ Исус Христос, Твоя възлюбен Син, който ти изпрати да страда и умре за греховете и престъпленията. Той умре заради нас на Голготския кръст, проля кръвта си за нашите грехове и престъпления, а възкръста за нашето оправдание, възнесе в слава и се до вечни векове. И ни ти благодарим, Отче благи, че можем в Неговото име да събираме, да общуваме помежду си, да се радваме на Твоето присъствие, Господи Исусе, и да получаваме изобилно Твоята благодат, Отче благи, чрез Твоя възлюбен Син, Святи Семони, благослови всеки един от нас. Ти знаеш проблемите, знаеш състоянието на всеки един от нас, знаеш желанието, купнежите, пред Тебе е всичко открито, но ти се молим да действаш с Твоята благодат, да й дадеш сила на немощите, да дадеш здраве на болните, да разрешиш проблемите на людите си, за да се прослави Господ Исус Христос. Благодарим ти за всичко. Слава ни. Амин. Апостол Павел продължава да дава своите наставления в петата глава. Ще спреше по-особено за отношението в семейството между мъжът и жената. Защото семейството в Божиите очи е една от малката клетка на църквата. Защото това мъжът и жената, започващи семейството, Христос е там. Той каза, където са двама или трима, аз съм там. Значи, мястото, където най-напред Христос е, е в семейството. Дето са двама или трима, аз съм там. И каквато е
църквата, такива са семействата. И обратно, каквито са семействата, такава е църквата. И затова словото се спира много подробно за семейство и отношението вътре, защото те изявяват църквата в този свят. И така, апостолът разрежда най-напред отношението между мъжът и жената в семейство, че те взаимно се покоряват един на друг, подпомагат се, но същевременно се покоряват на Господа, като длъжност към Господа. И всеки един има своите задължения вътре в семейството. Мъжът отговаря абсолютно за всичко в семейството, за да може да изпълнява своето задължение. Всички са длъжни да му се покоряват в Господа. И апостолът продължава. И така казва, децата трябва да се покоряват на родителите си в Господа. То е изрично допълвата. Покорението не е, че той е баща, но в Господа. Той е мъжът, бащата е представител на Бог Отец в семейството. И затова словото съвета в Господа, покоряването става в Господа. Това са изискванията. Покорност от децата на родителите. Още в Стария Завет Господ изиска това нещо. В Притчи, 1 глава, 8 стих, 23 глава, 22 стих, 30 глава, 17 стих, постоянно мъдрецът повтаря, че децата трябва да са покорни, да изпълняват онова, което Бог им нарежда чрез родителите. Иска се покоряване в Господа и послушание. Заради Господа пак. Това е Божията заповед. И апостолът е припомня. Почитай баща си и майка си, за да ти бъде добре и да живееш дълго на земята. И апостол казва, това е заповед с обещание. Другите заповеди нареждат, забраняват или позволяват, но това е заповед с обещание, за да ти бъде добре и да живееш дълго на земята. Значи да живеем дълго на земята, трябва да сме послушни на родителите. И сега ще си вадите заключение за вас. Ако живеете дълго на земята, значи сте били послушни на родителите. Но ако не живеете дълго, нещо не се изпълнявали заповедта Господне. Господ е верен на обещанието си. Да вярваме в Словото му, но не само да вярваме, но и да го изпълняваме, за да ни бъде добре и да живеем дълго на земята. Бог дава в своето слово един пример за деца, които са верни и послушни на своите родители. Знаете ли къде е това нещо? Едно цяло семейство. В книгата на пророк Иеремия, глава 35. И Бог взима това семейство като пример и го представя на целият Израел. 35 глава, книгата на пророк Иеремия. Аз ще си и припомня само имената на това семейство, които са били послушни на заповедта на техният баща. И той повиква това семейство, заповядва на пророка да отиде да ги покани и да ги накара да пият вино. И така, Божият човек, който беше до стаята на пранците, над стаята на стражарите. И той повика на Давидовите синове. Казва, вземете и пийте вино. И ги черпи, докарва един котел с вино, черпи подницата и им поднася на всички, казва, ние не пием. И нямаме къщи, живеем на полето в шатри. Нашият отец казва, им казва, да не пият вино и да не строят къщи, да живеят в шатри.
А сега сме дошли, казва в Ерусалим, понеже вече бива обсаден са въшките на Навходоносора. Са завладели полетата и те са дошли в града. И тогава Бог казва: заповедта на един човек, на Дав, той не е прав, те казва. Те са послушни, а вие не слушате мене, казва. Значи те могат да слушат баща си, колко повече аз, не. И знаете ли как се оплаква Бог? В книгата на пророк Малахия, първа глава. Оселът познава и да си сте на господар си. Оселът познава и аз си си. И волът познава и аз си сте на господар. А моите люди не познават. Ако аз съм господар, казва, къде е страхът от мене? Ако аз съм баща, къде е почита към мене? Почитай баща си и майка си, за да ти бъде добре. И тук знаете ли какво казва Бог за този род на Надав? Няма да липсва от тях човек пред мене. Значи дългоденствие на целия род. А ние сме свидетели народове, които изчезват. Три дена и два-три рода изчезват. Цялото семейство няма никой. На всеки квартал, аз дето живе, имам такива примери. Изчезват. Цели семейство, цели род изчезва, няма го. Не знам каква е причината, но Господ е верен, баче. Почитай баща си и майка си, за да бъде добре и да живееш дълго на земята. Бог държи да се изпълнява всяка негова заповед, като той е дал. Защото са придружени винаги с обещание, което той спазва. И като свършва с задълженията, които имат децата, апостолът продължава. А бащите, значи родителите, какво да правят? Не дразнете децата си. Първо, да не раздразняваме децата. Това значи да ги ядосваме, да ги сърдим, да ги осъждаме. От теб нищо не става. Казвали ли си това на децата си? И защо? Не, това е раздразняване. И в нас и насаждаме една травма в техния дух. И те казват, значи от мен нищо не става, нищо не мога да направя. Ти му казваш, че не става. Каквото и да прави, одобряваш го и след това го поправиш. Иска да прави нещо, добре, почвай. И след това го похваляш, ако е направил малко. Ако не е направил, казва, какво не стана или не стана. Дай да видим сега така, може да го направи. Това е личност, която Бог е поверил на нас. И тая личност трябва да развие своите потенциални възможности, които Бог е вложил. И дали ги развива добре, не зависи вече от родителите. И затова първо трябва да не ги раздразнява, не ги обезсърчава, не ги сърди. Не казва, от тебе нищо не става, аз те разправям, ти нищо не случва, от теб нищо не става. И тук какво се оплаквате? Сина е такъв, дъщерята е такава и за какво? Да ми кажат, че е такава ли? Ми какво? Няма ли нещо добро в тях? А? Има. Ама ние не виждаме доброто. Това е особено от черта в България. Ние не виждаме доброто в хората. Ние виждаме всяко, всичко, че те са всичко зло вътре в тях, но ние сме добри. Другите не са, ама ние. Не дразнете децата си. И какво става? Възпитавайте ги в пътя Господен. Правите ли това нещо? Що се оплаквате тогава, че не слушате? Ако аз слушам Бога, децата ще видят, че го слушам. И като им кажа нещо, те ще слушат. Ама като видят, че аз не слушам Бога, как ще им казвам да слушат? Децата са много свързани, нали? Един вика, ще май е много трудно и като бъдеш баща, възпитател. Трудно е. Но Господ дава помощ. Възпитавате ги в пътя. Тук някой казва в дисциплината. Значи да има
ред, който трябва да се спазва. Пътят Господен трябва да се научи още от малко. Някой вид с възпитание, викам, до 7 години детето се възпитава. А след 7 години то само се възпитава, ако иска. Но тие 7 години той трябва да научи всичко. И това е наше задължение. За какво трябва да ги издаем? Той трябва да научи, че е грешник. Трябва да научи, че има Спасител, това е Господ Исус Христос. Трябва да научи, че има Божие Слово, което Бог ни оставя да се получаваме от Него. Трябва да го научим, че Бог ни обича безрезервно такива, каквито сме. Трябва да го научим за Божия закон. Трябва да го научим, че Бог има абсолютна власт в тази вселена. Трябва да научим, че грехът води последствията. Но това трябва да го знае още. Никъде казва, то не разбира. Това е нашето извинение. То не разбира. Разбира много по-добре от нас. И знаете какво е моето мнение за това, че сега българските бащи и майка не искат да се изучава вероучението. Защото децата ще почнат да ги изобличават. И те не искат да бъдат изобличени. Това не искат да бъдат учени. Това е причината. Всичко това Бог го казва в своето слово. Наставлявай детето от малко в пътя Господен, той няма да се отбори, да се отклони. Защото той ще знае, че този, който го възпитава бащата, той слуша Бога и изпълнява заповедите Господни. И когато го накажеш, каже, Бог мене ще ме накаже, ако аз те накажете. Защото аз изпълнявам нареждането. Наказвай го, за да се отклонява от злото. И затова трябва да възпитаваме, да наставляваме децата от малки. Учете ги да текстове от Божието Слово на Исус. Големия син, като учи 23-ти псалом, беше 3 години и половина, да бързаше да го каже. И като го каже, се радва, че стигнал до края, се смее, завърши. Дъщерята беше на 3 години, знаеше 23-ти псалом на Исус. Какво казват децата, не знаят. Много добре помнят нещата, но трябва да се наставлява в пътя Господен. И като свърши от семейството, вече отношенията, вече в обществото. Какво каза апостолът? Това тогава, когато той пише посланието, е робовладечески. Има много роби, значи има и господари. А има работници, има работодатели. И сега е същото. Ние имаме работници и работодатели. И какво трябва да бъдат отношенията? Тук пропадаме. Всички ни изпълняваме. Защо? Послушание. Робът или работник, който се услужил да работи, трябва да слуша това, което му казва този, който го наема. Да изпълнява волята на господаря. И второ, да работи. И вижте мярката, каква дава апостолът. Мъжете и жената се покоряват заради Господа. Децата се покоряват заради Господа. Работниците работят за Господа. И аз често пъти, като работя нещо и така, аз го правя, ама дали ще бъде добре от Господаря, от Бог, дали ще одобрява така, когато съм го направил. Трябва ли точно така да бъде, както съм го направил? Това ме заминава много пъти, когато работя нещо. Как ще погледне Христос на това, което го прави? Работиме заради Господа. Казва, с добра воля.
с добра воля, драговолно. Да се радваш, че го правиш, че го правиш на онзи, който те е взимал или си в негов роб и си го правиш, за да задоволиш него, който те не е за работник, но същевременно да бъде не като за него, а за Господа. Онова, което го правим, каквото и да е, то е за Господа. Вижте, когато съгрешаваме против братата или света, ние съгрешаваме пред Господа. Така гледа Божието Слово. Всеки наш грях е пред Господа, не пред човек. Аз мога да ощетявам и аз опощавам Господа. Това е положението в Божието Слово. Така че имате предвид всичко, каквото върши. Това е пред Господа. Ако съгрешаваме пред Господа, съгрешаваме. Аз унеправдавам някой, но аз пред Господа съгрешавам. Защо? Той е Божи представен. Той е област и подобие Божие. Спомнете ли си тази дума на Йосиф, когато неговата господарка искаше да го използва? Какво каза? Как да съгреше Господу? Не на те. Как ще съгреше пред Бога? Така че, това, което работим, това е за пред Господа. Това, което вършим, то е за пред Господа. Дали се ме покоряваме, то дали се покоряваме на Господа. Това е изискването в Божието Слово. И тогава обръща се към господарите. А пък вие давайте правото, което е трябва. Защо? Защото и ви имате господар. Господ. Така че Господ Исус Христос е центърът на всичко. И то е съсредоточието на църквата. Онова, което всеки един в църквата върши, то е за Господа. Онова, което вършим в семейството, то е за Господа, в Неговото име. И така завършва апостол Павел своите наставления в семейството, обществото, всичко онова, което се върши в семейството, всичко онова, което ние вършим в обществото, е в Господа. Защото, казва, всеки ще получи по правдата. От Господа. Тото той дава всичко. И си спомнете тези думи, които Исус каза на своите слушатели последната седмица на неговия живот, преди да страда. Той говори много пречи там, накрая, когато дава причета за овците и козите и как Бог ще действа. И след това казва, това, което сте направили на най-малките, на кой казах? На мен сте го направили. Така че, каквото и да правим ние спрямо отношението на другите човеци или каквото и да правим на Господ в семейството, на Него го правим. И затова апостол казва в Господа. Бог да ни благослови. Да бъдем такива работници, които да бъдат одобрени от Бога. И сега искам един цик да научите работници пред Бога. 2 Тимотея 2.15. Старай се да се намериш одобрен от Бога работник. Старай се да се намериш одобрен от Бога, който излага право словото на истина. Бог да ни благослови. Амин. Баща Небесен, благодарим Ти за Словото, благодарим Ти за тези истини, които Ти разкриваш със Своето Слово. Благодарим Това, че благо е, че Ти ни си дал Словото, да се получаваме от Него. Но и сами нищо не можем да направим, като Ти си ни обещал, Господи, ако пребъдваме в Твоето Слово, ако пребъдваме в Твоето учение, и Ти ще пребъдваш в нас. И всичко това, което желаем да вършим, ще имаме силата, мъдростта от Тебе и Твоята помощ, чрез седлата на Свети Дух, да извършим това, което ще бъде за наше добро, за доброто на нашите близки и за прослава на Твоето име в този наш свят, в който ни живеем. Благодарим Ти за всичко. Слава ни. Амин. И сега благодата на нашия Господ Исус Христос, любовта на Бог Отца, общението и ръководството на Святия Дух, един Бог в три лица, да бъде с всички нас, с домовете ни, с чедата ни. Амин.
с църквата си на това място, с църквата си в цялата наша страна и в целия свят сега и през вековете на вековете. Амин. Бог да ни благослови. Може да изпеем една песен. Другата седмица, Господна вечер. Другата събота ще има Господна вечер, да.